Добро утро! Петък е! Благодарим ви, че в края на седмицата избирате нас. Аз съм Христина Христова. До мен е Симеон Иванов, редактор на предаването. Днес е Габриела Гаврилова. Ето какво ще видите, ако останете с нас до 9:20. Какво се случва на политическата сцена? Отново говорим за напрежение, ултиматуми и трудно изпълними условия между управляващите коалиции. Между назначенията, политическите сметки, плановете и задаващите се местни избори. След новините в 8 ще гостуват доцент Петър Чолаков и Първан Симеонов. Ще се осъществят ли предложените промени в семейния кодекс, които предвиждат по-лесни процедури за осиновителите, осиновените и техните деца да разбират тайната на осиновяването? А редно ли е да се случат и от юридическа, морална и психологическа гледна точка? Ще попитаме психотерапевта Величка Дошева и адвоката Жанета Бюлейкова. А около 8:30 очаквайте едно специално участие. Отличничката Йоана Младенова от столичното 125-то училище, която има, забележете, 100 от 100 точки на двата изпита след 7-ми клас по български език и литература и математика. Тя ще бъде тук заедно с един от хората, които стоят зад нейния успех, нейната майка Таня Младенова. Какво още ще видим в предаването днес? Симеон, добро утро! Доброто, Христина, доброто и нашите първи зрители. Ще коментираме и други законови предложения, които обаче далеч не се приемат така еднозначно. Заплатите във всички фирми с над 50 души да се превеждат по банков път, а за ресторантите правилото да важи за всички. Позицията на ресторантьорския бранш ще чуем от Атанас Димитров. Ще има време и за политика. Що за опозиция се има такъв народ? Опозиция предимно на думи и на гръмки изказвания или опозиция на действия и принципи? Председателят на парламентарната група на партията Тошко Йорданов ще бъде тук около 7:40. А към финала на предаването ще разискваме въпроса: дали ще го бъде, дали ще го има розовото масло? Опитва ли се европейската бюрокрация под дадени лобистки интереси да ни лиши от един от нашите национални символи? Разследващата журналистка Богдана Лазарова ще говори по тази тема малко преди 9. Анкетата в предаването засяга темата, която Христина ви анонсира преди малко, свързана с осиновяването и процесите там. Трябва ли да отпадне тайната на осиновяването? Това е нашият въпрос. Знаете как да гласувате. Доста трудна тема, можем да кажем, защото наистина може да бъде разгледана от много страни. Очакваме вашите коментари във Facebook страницата на предаването ни. А какви са новините, с които започва петък? Ангел, добро утро! Добро утро и от мен. Правосъдният министър Атанас Славов внася във Върховния административен съд жалба срещу избора на Борислав Сарафов за временно изпълняващ функциите главен прокурор. Според Славов, процедурата за избор на нов главен прокурор трябва да бъде спряна. И още поредна нощна размирици във Франция заради убитото от полицай 17-годишно момче. На 400 души са арестувани при сблъсъци между протестиращи и полиция. А в Нант кола се е врязала в супермаркета. В парижското предградие Клиши Субоа е подпален входа на кметството. Да, много така тежки картини видяхме, избусъци, за които следим и в новините по света и у нас. А за какво ще следим в спорта? Дай си добро утро! Добро утро! България с 5-ти медал от европейските игри в Полша осигуриха си го сестри Стоеви в бадминтона на двойки. Ще си поговорим за Антони Иванов, около когото проблемите не спират, защо и как продължава да се състезава след малко. Тема ще бъде и Килиан Мбапе, който макар че си почива днес, ще трябва да седне на масата за преговори с Пари Сен Жермен. Струва ми се, че тема номер едно обаче на петък, с оглед събота и неделя. Какво време ще бъде, Влади? Добро утро. Да. Имаш неизвестно право, да. Слънчево време днес. Вятърът ще отслабне и на този фон и температурите осезаемо ще се повишат. До тук с добрите новини. Към края на тази седмица и в началото на новата седмица, наистина в много райони се увеличава вероятността за следобедни валежи и гръмотевици. Повече подробности след секунди. Думата на опозицията за бюджета, конституционните промени, необходимите реформи и политическият диалог. Председателят на парламентарната група на Има такъв народ Тошко Йорданов. Формулата на управление за отговорността и поетите ангажименти. Анализ на доцент Петър Чолаков и Първан Симеонов. Промените в семейния кодекс и отпадането на тайната на осиновяването. Какви възможности ще даде новият закон? Как браншът на ресторантьорите приема идеята да изплаща заплатите само по банка и за правото на избор на клиентите да не платят сметката, ако не получат касова бележка.
Това са темите в предаването днес, уважаеми зрители, за които очакваме и вашите реакции в Facebook страницата на предаването с въпроси и коментари. А ако искате да се включите в анкетата ни днес, също бихме се радвали много, защото ви задавам един въпрос, който не се задава и не се поставя на дневен ред всеки ден, но пък е един от наболелите през годините, наболял проблем за най-малко хора в нашата страна, включително. Може да сканирате QR-кода на екраните си и да отговорите на въпроса, според вас, дойде ли време да се мисли и трябва ли да отпадне тайната на осиновяването? Има вече такива предложения, официализирани, както се казва, включително и като законодателни инициативи. Гледните точки събираме днес в предаването ни. За съжаление, искаше ни се да разкажем и преживяно, така да се каже, преживяна борба за информация. Оказва се, че това е една много трудна тема за личен разказ. Вярваме обаче, че поне веднъж в живота си сме срещали хора или познаваме такива, които са минали през нещо подобно. Така че, може би, имате мнение и по тази тема. Темата, разбира се, е деликатна, ако търсим личния разказ и прочит, тъй като това е кауза, на която някои хора са отдали целия си живот. За какво всъщност иде реч? Знаете, понякога, когато се търсят роднинските връзки, биологичните такива, става дума за това, че даден човек иска да открие наследствени заболявания, дори не само емоционалната част на проблема, да открие своите родители или евентуални брати и сестри. Според коментарите на запознати в темата, почти всички цивилизовани държави са разрешили този проблем, а при нас това е някакъв анахронизъм, останал от комунистическото минало. Поне такива коментари чухме на колеги журналисти, но по-късно и от психологическа гледна точка, и от юридическа гледна точка ще обсъдим тези детайли. Всъщност, това е дългогодишна борба. Доста години назад се е прокарвало като идея в обществото. Тествало се обществено мнение. Да видим докъде ще стигне сега този казус. И още нещо, което струва ми се изключително натежава в едната посока, поне като мнение, е разосиновяването. Да, има и такъв термин, има и такива случаи. За това обаче наистина малко по-късно, защото сега ще започна обзора на темите по света и у нас с важните акценти, които са поставени в политическия дневен ред или пък неща, които те първо предстоят да бъдат решени. Поглеждаме към ангажименти, които страната ни, разбира се, е поела и като външна граница на Европейския съюз. Та за това и за да се справиме по-добре, България ще покани експерти и митничари от Германия, Австрия и Нидерландия да дойдат на наблюдение, но и да се включат в охраната на българо-турската граница, която е външна на Евросъюз. Министър-председателят Николай Денков направи това предложение след разговори с канцлерите на Германия Олаф Шолц и на Австрия Карл Нехамер, както и с министър-председателя на Нидерландия Марк Рюте. Денков, знаете, е в Брюксел, където участва в срещата на върха на лидерите от Европейския съюз. Министър-председателя посети щаб-квартирата на НАТО. Там се срещна с генералния секретар на пакта Йенс Столтенберг. Денков потвърди ангажиментите на страната ни към НАТО и към Украйна. Вижте още от репортажа на Десислава Апостолова. Рисковете станаха много видими, когато Русия нахлу в Украйна. Защото беше ясно, че за първи път след Втората световна война някой в Европа е готов да наруши границите. Последните събития не променят много картината. Ние сме изложени на същия риск и най-добрият начин да намалим този риск е да помогнем на Украйна. Защото победата на Украйна, победата в смисъл тя да възвърне териториите си, е най-добрият начин да защитим останалите страни в Европа, включително България. Относно разходите за отбрана, тази година те ще са малко под 1,9%. За следващата година сме планирали 2% и това е включено в проектобюджета за следващата година. Войната в Украйна не започна през февруари миналата година. Тя всъщност започна още през 2014 година. И от тогава НАТО предприе сериозни стъпки и прехвърли сериозни сили по източния фланг. Така че ние ще продължим да посрещаме всички необходимости. И на срещата във Вилнюс ще бъде договорено подготвянето на нови силови структури, които да могат да реагират при необходимост, където и когато потрябва. Често тези решения се вземат на база на доверие. Има ли доверие? И това доверие има законодателна част, това, което става в Народното събрание, законите, които се приемат, но също така има елемента дали другата страна е видяла всичко и дали вярва на това, което и се казва. Мога да кажа, че от
така се прокрадват елементи, че това доверие да се види, да се разбере какво се случва, трябва се още да се работи по него. И затова казах и на двамата, и в предишен разговор с австрийския канцлер, че ние ще направим всичко възможно те да дойдат на място, да ги включим в тези групи, които организираме в България, така че да имат пряко впечатление и ако има проблеми да ги обсъждаме на място конкретно, а не по принцип и абстрактно. А сега финансови и фискални теми, предвид това, че бюджетът вече се обсъжда усилено и в Народното събрание, както и в публичното пространство. Европейската централна банка реагира по-скоро пестеливо за възможността България да въведе еврото като паралелна валута преди влизането ни в еврозоната. Финансовият министър през онзи ден съобщи, че страната ни проучи въпроса с Еврокомисията и с Европейската централна банка във Франкфурт. На езика на Европейския съюз, по-скоро може би означава не е съвсем твърдо редно. Не. Да. Та, от банката отговориха на БНТ кратко, цитирам, не коментираме изявления на политици. От предоставената ни обща информация става ясно, че няма практика за паралелно използване на еврото преди приемането изцяло на валутата. Управляващите и вчера обясниха пред обществената телевизия, че идеята с паралелната валута е да се избегне стреса в системата и във всичко по веригата. Банки, фискални системи, търговците да посрещнат плавно смяната. Още по реакциите обаче събра Светозар Костадинов. Нека да видим неговото обобщение. От Европейската централна банка обясняват, че не е практика еврото да се използва като паралелна валута по време на процеса на присъединяване към еврозоната. Според институцията, въвеждане на еврото преди включването в монетарния съюз не отговаря на основната икономическа обосновка на икономически и паричен съюз. Заложените в договор етапи по пътя към приемане на единната европейска валута не могат да бъдат заобиколени чрез едностранното й въвеждане. Потърсихме и политическите коментари. Българското правителство е стартирало преговори с Европейската комисия и Европейската централна банка да провери възможността да се въведе паралелно еврото в България заедно с българския лев. Какво означава това нещо? В магазините ние ще имаме възможност, ще имаме две цени да купуваме в български левове или в евро, валутата, която ние предпочитаме. Също така хората ще имат възможност да избират това дали в евро или в лева да получават своите заплати. Целта е да се покаже на българското общество, че всъщност то е ужасно лъгано от Възраждане, всичките тези опорки, че едва ли не след въвеждане на еврото в България цените в магазините ще се удвоят, пък за сметка на това заплатите ни ще намалят двойно. Идеята да има плавен преход, хората да се убедат. Разбрахме, че големите търговски вериги и банките имат първоначална готовност. Това би се случило с плавен преход, който да не доведе до стрес на финансовата система, уточнява Сабрутев. Опозицията обаче гледа скептично на идеята. Категорично против, тъй като имаме събрани 604 000 подписа за свикване на референдум, въобще дали България да влиза в еврозоната през следващите 20 години. Така че ако парламент и партиите в парламента не искат да потъпкат законите, които сами са гласували, това нещо трябва да бъде гласувано. Аз мисля, че крайно време в България да се забрани да се правят екзотични експерименти, преди да имаме точни сметки. Какви ще бъдат ефектите върху паричното обращение на България, върху депозитите, върху поведението на фирмите, тъй като подобен експеримент може да доведе до загуба на доверие в българския лев. Не знам дали има законови възможности да се направи. Трябва да проверя, защото по принцип плащането на данъците, да речем в държавата, е само в левове, така че не ми е много ясно тая му идея на Асен Василев, дали може да бъде изобщо реализирана. От ГЕРБ, СДС и ДПС днес не коментираха темата. А сега от темата за държавните финанси, плавно към политическата тема, те в крайна сметка са пряко обвързани. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов вчера критикува финансовият министър Асен Василев за това, че той не е запознал с бюджета тяхната коалиция, а коректният начин е да понесат заедно отговорност и да се съобразят взаимно със своите бележки. Как върви диалогът между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България и защо се оказа, че вече не е чак толкова важно подписването на общ документ за съвместното им управление? Вижте. ГЕРБ, СДС и ППДБ да обсъдят заедно бюджета, призова Бойко Борисов. Каза, че е коректно Асен Василев да им го представи и заедно да понесат отговорността. И даде да се разбере, че е смекчил тона, но показва, че вече не държи толкова на споразумение. Коалиционен механизъм или механизъм на
коалиционните действия или механизъм на механизмите. Как ще го кръстат и как ще го подпишат и дали ще го подпишат, няма значение. Но ето, примерно, най-важен инструмент за и инструмент, който подкрепя законодателната, подкрепя управленската програма е бюджета. Дали ще го наречем механизъм или коалиционно действие, то е едно и също да се разбереме какво искат да подкрепиме или какво те ще се съгласат да промениме, защото това зависи от политиките на партиите. Тя рече един сложен дебат на компромиси отново. От ПП, ДБ пък не се отказват от 7-те си условия, които поставиха към ГЕРБ СДС. Те били основата на съвместното им управление. Темата за документа по-скоро беше повдигната от гледна точка от колегите от ГЕРБ, от тяхна страна. Но аз лично не виждам проблем да има писмено фиксиране на, пак казвам, на взаимните ангажименти. Разведряване, аз не бих очаквал твърде много, защото управлението ще бъде сложно. И няма да се промени неговата сложност. Аз лично винаги съм смятал, че трябва да сме реалисти. Но факта, че има разговор, факта, че преминаваме към някакво структуриране на този разговор, за мен е добра новина. В отговор на въпрос дали още е на мнение, че няма да се стигне до ротацията на Денков и Габриел, Борисов каза, че на срещата във вторник премиерът Петков и Василев го уверили в обратното. Категорично заявиха, че стоят за думите си да има ротация и да продължи да работи правителство. И премиерът увери от Брюксел, че е оптимист за взаимодействието в българския парламент и за това, че правителството ще продължи да работи и да се стигне до уговорената смяна на премиерите след вече 8 месеца. Доколкото зависи от мен, аз правя и ще правя всичко възможно да си извървим етапите, да работим заедно с Мария Габриел, така че да стигнем до ротацията. Разбира се, има много неща, които не зависят от мен и те са преди всичко в Народното събрание. Приемането на бюджета ще е първият тест. Колко ще продължи успокояването на диалога между двете коалиции? По политическите теми ще говорим първо след 7.40 с председателят на парламентарната група на Има такъв народ Тошко Йорданов, а след новините в 8 ще ни гостуват за анализи и коментари доцент Петър Чуаков и Първан Симеонов. Ще завършим обзора на темите по света и у нас от вчерашния ден, които ще коментираме, разбира се, и днес като отзвук, с онова, което се очертава като основна нишка в взаимоотношенията ни с Република Северна Македония в последните няколко дни. Президентът Румен Радев заяви, че България не поставя нови условия към евроинтеграцията на Република Северна Македония, а настоява да бъдат изпълнени поетите вече от нея ангажименти в преговорната рамка. Така той отговори на съобщението от Скопие, че вписването на българите в Конституцията е последното българско условие. Преди почти една година Евросъюзът прие преговорната рамка на Скопие, в която влизат още въпросите за учебниците по история и културното историческо наследство там. Вижте. Президентът Румен Радев заяви, че България най-силно желая евроинтеграцията на Скопие, но при стриктно изпълнение на поетите ангажименти. И днес, когато ни призовават да не поставяме повече нови условия към европейската интеграция на Република Северна Македония, когато ни зоват да престанем да гледаме в миналото, да гледаме само напред и да говорим само за бъдещето, трябва спокойно и ясно да заявим, че ние не поставяме никакви нови условия. Ние искаме единствено да се изпълнят поети вече ангажименти, които са залегнали в преговорната рамка. Радев посочи още, че не можем да градим добросъседски отношения с Република Северна Македония и устойчиво европейско бъдеще с език на омразата. С фалшификации и обиди към българите в учебниците, с липса на разкритие на архивите на службите за погромите над българите в Македония и липса на реабилитация на невинните жертви, с продължаваща дискриминация спрямо гражданите с българско самосъзнание. Президента изреди именно условията, записани в преговорната рамка на Република Северна Македония, приета от Съвета на Европейския съюз.
Президента заяви, че въпросът с правата на българите в Република Северна Македония не е двустранен въпрос, нито балканска свада, както се е опитвал да се представи, а засяга фундамента на Европейския съюз. Коментарите на Радев идват на фона на очакванията в Република Северна Македония конституционните промени за вписване на българите да бъдат придвижени от правителството към събранието и на активна дипломатическа кампания, призоваваща София да не поставя повече условия. Радев беше на представянето на книгата Борбите на македонските българи за права и независимост в периода 1944-94. Така приключва и нашият обзор на по-важните новини към този момент. Всичко ще коментираме по-късно в предаването. Сигурно вече си правите планове и вече даже имате и такива за морето. Ако ви интересува средносрочната прогноза за времето, нас много ни интересува. Сега ще слушаме с интерес Влади Ковачев. Добро утро, казваме на най-ранобудните от вас и на онези от вас, които сега се събуждат в нашата компания. Благодарим ви за това. Ако искате, уважаеми зрители, може и да участвате в предаването ни. Най-прекия път към това е да се включите в анкетата. Днес ви питаме нещо, което с годините и политици, и експерти не можаха да дадат своя категоричен отговор. Отново е поставена на обсъждане тази тема, вече и формализирано в Народното събрание. Трябва ли да отпадне тайната на осиновяването? Виждаме процентите, които буквално и в ефир се сменят. Ще погледнем след малко и към коментарите и в нашата Facebook страница. Наистина, много гледни точки могат така да се открият в този въпрос. Факт, деликатна, чувствителна тема, но все пак за момента виждаме, че нашите зрители очевидно са запознати с нея, предвид това как тече гласуването. Ще коментираме по-късно след 8.30 тук от различни аспекти, различни перспективи. Ще опитаме да разискаме този въпрос и да видим до къде ще ни доведат юридическите, моралните и психологическите аргументи. Да, с наслоени в времето едни стереотипи, дали е време вече да излезем извън тази рамка и защо трябва да излезем от тази рамка, темата предстои. Време е сега обаче за социалните мрежи, нали така? Хайде, редактора да Габриела Гаврилова, редактор на днешното предаване. Ето какво избрахме за вас. Започваме по един любим начин. Качествени, некачествени ремонти. Това май спада определено в графата некачествен. Улица Житница, 19. Посоката е кръстовището към Красно село. Мирослав Найденов публикува тези снимки. Сега на пръв поглед ще кажем какво пък толкова. Какво ли не сме виждали, какво ли не сме коментирали. Не знам какво е било предишното състояние на този участък, за да направим и някакво сравнение, но със сигурност малко повече вглеждане и ще така останем с впечатлението, че е можело да стане и по-добре. Става дума за това според Мирослав Найденов, че преди само 2 месеца е ремонтирано подменена настилката и буквално 3 дни след ремонта се е случило това пропадане. Така че това е казуса в случая и не е изолиран случай, но както ти отбеляза, поглеждайки този кадър от София, си казваш какво толкова идеално състояние на улица, къде по-лошо имаме. Това си е в топ 10, топ 20, нали така, на добрите настилки у нас. Не знам защо напоследък такива пропадания има на нея на малко места. Защото пропадаме, Христина. Някакви проучвания трябва да се направят тук. Или асфалта вече има някакви други свойства, или пък нещо се... Не знам. Има причина. Може да е скрит знак, пак ти казвам. Да. За пропадането на държавата. Е, много се черноглед. Петък е, няма пропадане. Всичко е наред. Той се шегува. Това му е немското чувство за хумор на Симеон Радос. Немското. Добре. Така да кажем. Безумията в София. Продължаваме да сме на пътни теми, така да се каже. Булевард България, кръстовището с Пенчо Славейков. Светофара за автобусите пуска заедно с светофара на автомобилите. Така. Май това е нормално до тук. Добре. Така. Но... В резултат автобусите не могат да се престорят и да продължат направо и редовно са в лява или средна лента и става задръстване. Да, в действителност това е неприятно, независимо от коя страна идва автобуса. Макар че не съм сигурен дали по 5 часове, ако има автобуси. Но 204 тук трябва да продължи всъщност направо. Това е неговия маршрут. Той продължава по канала, по Евлоги и Христо Георгиеви. Така че трябва да предприеме ляв завой.
Опитам се да си спомня точно какъв там е проблема. Не знам, може би не съм попадала на такъв. Ако има и по-съобразителни шофьори, може би, а пък ако проблема е в сигнализацията, веднага, разбира се, трябва да се оправи, но иначе струва ми се, че би могъл шофьора да на време да се пристрои, не знам. В момента това, което виждаме, автобусът е застанал така, че да не му се налага да се пристроява. Да. Той е в лентата за автомобили, така да се каже. А не в своята, не която е в своята. Е в да. Ако бъде в своята, тогава са на лице тези предпоставки, които са описани във въпросния Facebook пост. Да. Да, тънкости на регулирането на движението, които трябва да бъдат взети предвид. Скоро аз ще подам сигнал в социалните ни мрежи. Гражданката Христина, кажи за какво разкажи. Гражданската Христина, изключително лошо разположение и престояване и паркиране. Съвкупност от проблеми на Шипченски проход, на булевар Шипченски проход. Престояване, паркиране? Да. Значи, има светофари, които са само за наляво и такива, които са за направо и за надясно. Знаеш, нали? Знам за какво говориш. Наистина там е много неприятно, защото ако си един доблестен и съвестен шофьор, застанеш в лентата за направо като теб, точно и като мен, но ние в случая там, на този булевард, ние сме балъците в точно движението. Да. Защото буквално не можеш да продължиш напред, ще се блъснеш в паркиралите коли, така. А пък същото автомобилите, време, които ползват лентата за наляво, продължават напред, но да добавим още нещо за Шипченски проход. Хайде. Застава се на трамвайната линия за ляв завой. Да. Която трамвайна линия не би трябвало там да бъде използвана от автомобили, има непрекъсната линия. По-добре не бих могла да го обясня. И сега трябва да го нагледим, но следващата седмица. Само една снимка от автомобил ти е напълно достатъчна, да, за да визуализираме и да разкажем, да поставим в контекст това, което сега разказах. Не знам как да се реши проблема с паркиралите коли, респективно как да се освободи лентата за направо. Не знам, но имат няколко дни институциите да вземат нещата в свои ръце и да оправят, преди ние да се захванем с постоянните сигнали на това място. Шегуваме се сега с усмивка, казвам, уважаеми зрители, обаче всеки ден... Те са с единия крак в рубриката. С другия крак са още в кабинетите. Всеки ден там се разминават хората на косъм от сериозни или не толкова сериозни инциденти, но все пак инциденти, които абсолютно не е допустимо. И въпреки това, аз винаги си заставам в лентата за направо. И аз така. Понякога и клаксон съм използвал, да, когато си я досам. След това се комуникираме с съседа по лента, както се казва. Mm-hmm. Разменяме си кой къде е какво, но случва се такива неща. Добре, затваряме тази скова, предупредили сме. Безумията в София. Продължаваме. Станислава Станчева, квартал Хаджи Димитър пред блок 169А. От общината премахнаха гаражите, оставиха тази красота вече 2 месеца. Красота в кавички би трябвало да бъде, виждайки снимките. Сега, аз пак тук трябва да кажа някакъв личен опит, нали? Защото е хубаво да се споделя личният опит. Целят съм слух. В Стара Загора много давно беше решен този проблем с преместваемите гаражи. Така, пак да го кажа, много отдавна. Така. И тогава ангажимента на собствениците на гараж, които са примахнати, беше да си почистят мястото. Ето там са го уредили както подобава. Да, така че сега тук препоръчвам, не знам в София как стоят нещата, може на общата да е ангажимент, но докато се чака общата, може би тези хора, които преди са ползвали преместваемите съоръжения, така наречени гаражи, могат и да си почистят след тях. Не, кой знае колко, наистина ти си права, че трябва да се изясни чия отговорност, чий ангажимент е това. След като бъде ясно, ето друга тема с продължение, след като бъде ясно, вече можем да вадим изводи. При всички положения не е много, но би било по-хубаво общината да ги събере, защото ако го направят гражданите, трябва да се търси специализиран превоз, специализирани контейнери и сметища за подобен тип отпадъци. Не могат да бъдат, не бива да бъдат оставени до кофите. Добре. Тема за размисъл, както се казва. Да. Да не броим още 2 месеца това да стои така. Който и както, но да реши този проблем. Ловеч. Джунгла. Така ли? Може и така да бъде описано много. Да. Гробищния парк, квартал Гозница. Да, там е джунглата. Както виждаме, община Ловеч бива призована за действия, защото според Александра Енева се плащат и доста високи цени за погребения. Тоест има средства. Не веднъж и в посвета, и у нас е ставало дума с различни репортажи. И тук в нашето предаване, в какво състояние, за съжаление, се намират гробищните паркове у нас. Много са малко изключенията, добрите изключения имам предвид. Това от една страна показва отношение към починалите, но от друга страна показва и, не знам, има много символика в забрава и така нататък. Виждаме абсолютно
изоставени, така да се каже. До момента ангажимент е на всеки близък на покойник да поддържа на неговото място. Кой може, кой не може да го прави, няма да отварям сега тази тема. Струва ми се, че малко повече общините трябва да влязат в роля. Според някои западни философи, именно това как изглеждат гробищата на един град или на една държава, говори най-много за състоянието, за менталитета, за народопсихологията на въпросната нация. Точно. Не случайно Виена има едни от най-красивите гробищни паркове, толкова красиви, че едва ли не на човек да му се прииска да се разходи там, макар тягостната атмосфера на надгробни камъни, плочи, извинявам се. Така че имаме проблем със своите гробищни паркове, като изключим няколко частни изключения около Бояна и около други специфични места. Хайде да разведри малко настроението. Но не може да спрем до тук с социалните мрежи. Обещавали сме всеки ден и ще продължаваме усмивки на нашите зрители. Добре, Габриела ни подбра този клип. Габриела Гаврила, нашия редактор. Ето сега, не знам, всякаква прилика с действителни лица е абсолютно случайна, да кажа. Движенията им понякога са толкова плашещо човешки, че могат да побият тръпки. А още по-интересното е, че първото сякаш беше мъжка горила, която си водеше бебето. Те са по-агресивни и не се занимават толкова с децата, колкото майките. Може пък и женска да е, но едричък ми се струва така. Едричък, майка ми. Хубав корем. Да знам. Толкова е сладко това, че да. Вчера показахме в новините един също толкова трогващ сюжет, как помежду си се посрещат и също беше много, много мило. Така можеш ли? За да Христина бъде спокойна, малко храна. не мога това, не мога да разбера тесто за пица ли е, тесто за нещо азиатско ли е. Какво? Някакво тесто. Добре. Добре, аз се радвам, че вече обръщам на тигана омлета. Той човек... Човекът ти прави бумеранг. Това се върна към него. Не знам как да го дефинирам, наистина, това, което върти. Ето, сега вече съм предизвикана да се пробвам. Малко ще трябваше да има аплодисменти. Да залепено тесто на всякъде. Да. Добре, казаха ни, хайде стига толкова. Ами стига толкова. Десислава Францова и интересното от спортните новини. Това предстои в предаването ни, така че останете с нас. Сега ще погледнем към нашата страна, защото в следващия репортаж ще има бил пчелин, млад мъж, който пък е избрал даже и българското село пред Лондон и пари по програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година. Подмярката е 4.1. Инвестиции в земеделски стопанства, а селото е Попина, община Ситово. Вижте. В момента се намираме на този пчелин, който е в Попино-Гарванската, не знае ли Попино-Гарванските блата. Натура 2000, защитена зона, изключително чист район, далеч от земеделски площи, далеч от всякакъв вид замърсители. И продукцията, която вадим от тези пчелини, е наистина екологична, наистина е био. През 1997 година създадохме едно много, много малко стопанство с 7 пчелни семейства. От тогава полека-лека през годините започнахме да удвояваме. От 7 ги направихме 15, от 15 ги направихме 30, от 30 ги направихме 60, след като направихме 400 семейства. Цялата фамилия. Сина ни се върна от Англия, направи си самостоятелен пчелин, после ги направи два, след това станаха три. Включих се в семейния бизнес преди 8 години, иначе като цяло от малък помагам в семейния бизнес. Преди 8 години се прибрах от Англия, работих известно време там, а тогава се занимавам активно с пчеларска дейност. Научихме посредством подпомагането МИК Сито Главеница в случая за район Силистра от нашата консултантка Галина Даскалова. Подмярката е 4.1. Стойността на целият проект е 126 000 лева, като субсидията беше 80 008 200 лева. Наработим доста добре с местната инициативна група МИК Главеница Сито. Като цяло насочиха ни какви документи трябва да се изготвят съответно до оформянето на документите последствия. Доста добра комуникация, доста добра работа от тяхна страна като цяло. Така проектът «Модернизиране на процесите по добив на пчелен мед в биологично стопанство»
реализиран по подмярка 4.1 от Програмата за развитие на селските райони 2014-2020, променя ефективно работата в пчеларската ферма. Закупихме поточна линия с разпечатваща машина, шнекова преса, която отделя остатъците от восъка, съответно изцежда по-голямата част от меда. Паралелно релсов път, на който са разположени рамките, 60 рамкова хоризонтална центрофуга, която също много улеснява самия процес. Самото мое стопанство е от порядъка на 380 пчелни семейства. Машинизацията, примерно, която закупихме в случая, улеснява по някакъв начин на самото естество на работа ми, смисъл по-продуктивна е. По мярка 4.1 е един от ангажиментите, които пое бенефициента, това е откриване на ново работно место с минимум 3 годишен срок на задържане на работника в стопанството, като освен постоянния работник, наемаме и временен работник на временен трудов договор само за летния сезон, за активния сезон. Работи се много по-лесно и всичко става по-експедитивно. Просто няма място за сравнение. И смятам, че просто много голям плюс е тази линия за стопанството на Владимир Костов. Голям плюс. Благодаря на тази европейска програма, просто и ние си намерихме работа и улеснихме труда на гледащите пчелите. Всичко това благодарение на подмярка 4.1, за което сме много благодарни. Сумата е много голяма за закупуване на инвестицията. Ако трябва човек сам да го направи, е много трудно. Трябва да го направи, естествено, с кредит, който после трябва да връща, може би, 10-15 години. Нямам представа точно колко. Имате идея и за предприятие, за преработка да направите? Ами да, там нещата са малко по-сложни. Имаме подаден проект по 4.2 отново през МИГ Главиница Ситово. Проектът е подаден, разгледан, чакаме одобрение на по-горни инстанции. Дай Боже всичко да се реализира така, както е замислено. Оставаме на същата тема. Цените на земеделската земя у нас вървят нагоре през последните години, като поскъпването за последните 10 години е над 6 пъти. Това съобщават от Асоциацията на собствениците на земеделски земи. Сега в някои общини в Североизточна България, като Добрич и Генерал Тошево, средните цени надхвърлят 3000 лева на декар. Какви са причините за това и тенденциите в пазара на земя? Вижте в репортажа на Зоя Велинова. Сред основните причини за поскъпването на земеделската земя у нас е инфлацията. Все повече хора предпочитат да влагат средства в земята. През последните години намаля предлагането й и силно се завиши търсенето. През 2017 година средната цена на земеделската земя е била 813 лева за декар, а през миналата година достига близо 1800 лева за декар. Има голяма разлика в цените на земята в Северна и Южна България. Миналата година декар в Южна е струвал 1448 лева, докато в Северна е надхвърлил 2100. Ако говорим за райони, най-високи цени на сделките с ниви са отчетени в Североизточна България – Добрич, Силистра, Русе, следват Монтана, Видин и Плевен. Най-евтина е била земята през миналата година в района на Габрово и Кърджали. Най-високите цени надминават 4000 лева и това са за комасирани парцели. Преди два дена имаше търг в Търново, на който цената мина над 4000 лева и имаше 20% необработваема. Тоест, ако се сметне, може би цената минава и 4500. И това е факт. Нали, на декар? Да, тя беше на публична продан, но парцела беше над 280 декар. Което показва, че комасираните парцели са много по-скъпи от земята, която е пръсната. А пръснатата земя е предимно в полупланинските райони с пасища, мери и ливади. Те се поддържа трудно и не се печели от нея. Там декарът е около 300 лева. По отношение на земята, това е, че винаги цената е вървяла нагоре. Това, което, с годините. С годините, да. Това, което се случва в момента, че хората, които използват земята, разбраха, че тя е ценност. И ако в началото се стремяха да арендоват земята без да я притежават, сега разбраха, че земята е ценност и трябва да я купуват и да я притежават. Това е новата тенденция за мене поне. Това е и причина през следващите години прогнозите да са за по-високи цени на земеделската земя у нас. Моите лични очаквания са цената на земята да продължи да расте, може би с едни около 10% на година.
Не виждам причина тая тенденция да не се потвърди. Един път заради инфлацията, която ще бъде до края на 23-та минимум 10%. Второ, поради факта, че и в Европейския съюз ще бъде поне толкова, може би и над 10%. Моят съвет е, ако имат нужда от средства там, където са наценени земите, могат да вземат много висока цена, могат да продадат, защото знаем, че при определени места в България, където самите местни арендатори искат да укрупнят, понякога дават по-висока цена или други инвеститори, така че ако е наценена земята и имат нужда от средства, да, да продават. Но където нямат нужда от средства, смятам, че това е толкова ценен актив, който никога повече няма откъде да се закупи и няма как да падне цената на земята. Очаква се, макар и с по-слаби темпове, да има ръст и при рентите, който да продължи. И още една тенденция, която в близките години ще се запази. България продължава да е европейската страна с най-раздробена земеделска земя. В страната ни има 9 милиона земеделски имота. С един казус, който също, уважаеми зрители, засяга най-малко хора, оказва се. Става дума за това, че от 2 месеца е спряна доставката на лекарството Калимин, което е животоспасяващо за хората с диагноза миастения гравис. Към днешна дата друг разрешен за употреба у нас аналог на медикамента няма. За проблема сигнализираха страдащи от автоимунното заболяване. Какви са причините за спрените доставки и кога лекарството отново ще може да бъде намерено в аптеките? Отговорите търси Петър Дойкински. Анита Данева е с диагноза миастения гравис от 14 години. Заболяването засяга всички мускули в тялото, включително и тези, свързани с дишането и преглъщането. За да се чувства добре, Анита трябва да приема жизнено важния за нея медикамент 4 пъти на ден. Спирането му води до тежки последствия. Стрес, двойно виждане в преглъщането, ако имаш проблем, в говора съответно, в тялото, не можеш да станеш от леглото и това ти помага да тялото започне да функционира по начин, по който ти е било преди това. Вносител на лекарството за България е фирма Teva Pharma EAD. На 26 май компанията е уведомила Здравното министерство, че притежателят на разрешението за употреба, фирма от Нидерландия, временно и непредвидено преустановява продажбите на медикамента у нас поради изчерпване на началните количества и невъзможност за ново производство в кратки срокове. След като имат писмо от фирмата, която им заявява, че няма да достави животоспасяващия калимин, тогава следва въпросът те защо не търсят други варианти за внос и да осигурят хората. От Министерството на здравеопазването заявиха, че ще осигурят извънредна доставка на калимин, а от фирмата вносител обещаха медикаментът да бъде в аптечната мрежа на 5 или 6 юли. Редно е да се намери час по-скоро решение на този проблем. От Министерство на здравеопазването вчера обявиха, че се вземат активно да видим кога ще има резултати. Сега към Благоевградско, защото опасен пътен участък притеснява жителите и гостите на града. Пътят за парк Бачиново и курорта Бордрост спешно се нуждаят от ремонт. Неравности по пътя, свлачища, неокосена трева, слаба видимост и липса на маркировка и осветление. Част от проблемите, които затрудняват всеки ден пътуващите именно по този участък. Какво предприема общината и кога? Въпроси към Слави Илиев. Добро утро, Слави. Здравейте, добро утро. За пътните участъци в България сме говорили много. За този по-конкретно няколко пъти сме правили репортажи. Съвсем наскоро имаше едно свлачище по пътя за Бодрус, малко преди село Бистрица. И сме на втория километър в посока Бодрус, на пътя, за който ще коментираме. Наистина, жителите и гостите на Благоевград така се притесняват и карат с повишено внимание в този пътен участък, защото първо липсва осветление, второ маркировката не е достатъчна, не е окосена тревата, освен това има и много дупки по пътя. Нека чуем обаче жителите на Благоевград какво споделиха пред нашата камера. Пътя не се поддържа, стеснява се платното и не може, не се шофира нормално. Маркировка също не казваме? Да, да, разбира се. Всички тези неща са проблематични в поддръжката на този
доколкото знае, общински път. Така че той е проблем, но лятото определено ви казвам, тъй като аз имам вилно място горе на, на Бодрост, шофирането е рисково поради непочистените банкети и растителността, която закрива част от пътя. Има свлачища, има вода тече, няма почистване асфалта, има дупки, има кучета. Маркировка има ли? Не, маркировка никога не е имало. Трябва да се оправи в най-скоро време този път и да отвори пътя за Бодрост. Това е категорично. Имаше доста проблеми по пътя за Бачиново. Надявам се скоро да бъдат приключени, защото повечето хора през летния период обичат да почиват с децата си на вечер там. Повечето майки, които са мои приятелки и са с детски колички, също се оплакват. Тъй че апелирам към община Благоевград, колкото е възможно по-бързо да се реши този въпрос. Така че всички граждани да се наслаждаваме на едно спокойно пътуване до един от малкото паркове в града. С апела на дамата от анкетата преминавам към инженер Любомир Треновски. Добро утро! Хората наистина имат притеснение, защото участъка от Благоевград до курорта Бодрус и по-конкретно до парк Бачино, където хората отдъхват, наистина е компрометиран, има доста дупки, неокосена тревата. Сега обаче започвате да постепенно да поправяте пътя. Точно така. Доброто на вас и на вашите зрители. Община Благоевград отчете факта, че този участък е силно натоварен през летните месеци. Предвид факта, че тук е разположен парк Бачиново, езерото, по-нагоре има хотелски комплекси и така нататък, и атрактивното място за разходка Картала през летните дни, и поради този факт възложихме спешно на първо място изкърпване на асфалтовата настилка. И това, което е новината, че възстановихме 3500 метра кабелно трасе, френска въздушна мрежа, 18 нови стълба за улично осветление с височина от порядъка на 8 метра и съответно реконструирахме съществуващи стълбове, които са, ако не ме лъжи паметта, 88 броя. Подземната мрежа, която беше компрометирана, не позволи да се пусне напрежение по нея и затова изградихме въздушна мрежа, която инвестиция възлиза на около 30 000 лева. Висока ефективност на инвестицията трябва да спомена, поради факта, че с ограничен финансов ресурс постигаме висок ефект. Искам да отбележа факта, че община Благоевград кандидатства за реконструиране на цялото трасе с инвестиция от порядъка на 108 милиона лева. Цялото трасе до Бодрост. Точно така, да уточним, до Бодрост, пред държавата, като вече заявихме желание да отдадем пътя за поддръжка на Агенция Пътна инфраструктура. В процес сме на комуникация, подготвяме процедура, обществена поръчка за избор на изпълнител, за съжаление без осигурено финансиране, но ние сме длъжни да си свършим нашата работа, да не седим на едно място. Казахте вашата работа, понеже ние, идвайки от Благоевград насам, видяхме доста участъци, в които особено по тротуарите тревата не е окосена. Това е вашата работа, доколкото разбирам. Да. Точно така, абсолютно сте прав. Възложили сме и на общинското предприятие озеленяване да извърши дейности по окастряне, по косене на тревата. На първо време най-спешният участък от 3 км и половина от сградата на Горското до парк Бачиново до езерото, а в последствие цялостния участък до Картала. Това са пътните банкети, да няма стърчащи колони. Също така кандидатстваме и за укрепване на сутището, което се яви преди село Бистрица. Пътният участък е доста тежък за поддръжка, предвид факта, че е дълъг. Трасето се характеризира с характеристики, габарити за републикански път, а общината няма възможност в интерес на истината да поддържа такъв път. Последно, кога ще светнат тези лампи? Тези лампи ще светнат специално с празненство, което ще организираме. Добре ни дни и така.
Добре, благодаря ви, господин Трениновски. Това е от Благоевград. Надяваме се съвсем скоро осветлението да послужи на хората вечер да се разхожда спокойно, също така пътят да бъде ремонтиран. Не, само се надяваме, Слави, само отбелява се, че не за първи път се намираме на това място и така и ще бъде, докато има зрителски сигнали. Нещата наистина не са вече в начина и не изглеждат по начин, по който трябва. Сега, петък е традицията на последния работен ден, особено в така вече лятото, е да има и засилен трафик към морето. Така ли е обаче, доколко е интензивно движението и какъв контрол осъществява полицията, ще разберем сега от Давид Сокнаров, който включваме на живо от Бургас. Давид, добро утро. Добро утро. Намирам се на изхода от автомагистрала Тракия в посока Бургас, на входа на Бургас. Както виждате, въпреки ранния час, в момента трафикът тук е интензивен. Главен инспектор Пламен Николов, началник на сектор пътна полиция в Бургас, ще ни каже, очаквате ли засилен трафик за този уикенд към Бургас и курортите на юг от Бургас? Добро утро. Очакваме интензивен трафик, поради това, че е края на седмицата, активен летен туристически сезон, както и предстоящото посещане на изгрева на 1 юли. От страна на областната дирекция на МВР Бургас са предприети мерки за увеличаване броя на полицейските наряди, увеличаване на броя на часовете за контрол на скоростните режими с мобилни технически средства. А това всеки уикенд през лятото ли се прави или просто този очаквате трафика да бъде по-интензивен? Това ще се прави през целия летен сезон. В дните петък и неделя ще бъдат увеличени полицейските екипи на терен. Сега, когато дойдат много хора тук в Бургас, по основните пътни артерии се наблюдават задръствания. Пътна полиция по някакъв начин опитва ли се да предотврати тези задръствания? Въвежда ли се някакъв по-специален режим на движение? Ежедневно тези кръстовища, които не осигуряват достатъчно пропускателна способност, има полицейски екипи на терен, които подпомагат и регулират движението. И в момента виждаме, извършват се тук проверки. Повече ли са нарушителите през летния сезон? Как мислите ви? По принцип са повече. Предвид това, че интензивността на автомобилното движение е по-голяма. И съответно и нарушителите са повече. А повече ли са пътните инциденти тук край морето по време на лято? Също, за жалост, се увеличава и броя на пътно-транспортните произшествия. Добре, какви съвети ще дадете на шофьорите, които примерно днес са решили да дойдат към морето, може би вече са тръгнали или предстои да тръгнат, а и за оставащия период от лято? Бих казал традиционно да спазват правилата за движение по пътищата, да шофират разумно и да помнят, че на пътя живота е с предимство. А какви са най-честите нарушения, които констатират? Най-чести нарушения са нарушения на пътна маркировка, неизползване на обезопасителен колан, говорене по телефона от страна на водачите на моторно превозно средство. Спрямо миналия летен сезон, чужденците, които идват тук, как мислите, спазват ли правилата? В по-голямата си част, да. Нямаме такава статистика, за да сме констатирали това, че тази категория водачи са по-чести нарушители. През последните няколко дни имахте една интересна кампания, свързана с деца, които спираха основни пътни артерии в града, за да напомнят към шофьорите да бъдат по-безопасни. Какво представляваш тази инициатива? Тя е свързана с управлението на велосипеди и индивидуални електрически превозни средства. В тази кампания участва също и община Бургас. Целта е не само да се санкционират нарушителите, а да се проведе една такава широка разяснителна кампания, за да се предотвратят потенциални
пътно-транспортни происшествия с тази категория водачи. Добре, благодаря ви. Може би още веднъж и ние да напомним към шофьорите да бъдат внимателни. Нека да карат малко по-бавно, по-добре една минута по-късно да стигнат на мястото, за което са тръгнали към морето, отколкото изобщо да не стигнат. Разбрахте, засилени ще бъдат проверките. Виждате и в момента се проверяват тук автомобили. Очакванията за трафика са интензивни, но са взети всички мерки, така че да не се образуват големи затръствания. Давид, благодарим ти. В крайна сметка е и важно да тръгнем спокойни, навреме. Казваме това, защото изнервените шофьори на пътя са абсолютната предпоставка и за всякакви инциденти. Така че бъдете внимателни, уважаеми зрители. Сега променяме темата, започват и разговорите в студиото ни. Заедно с проекта на бюджет се предлага и нова промяна. Заплатите във всички фирми с над 50 души персонал да се превеждат по банков път, а за ресторантите правилото да важи за всички, независимо от броя назначени лица. Какви ще са последиците от това, коментираме сега с Атанас Димитров, заместник-председател на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. Добро утро. Добро утро. Господин Димитров, в първи момент, когато човек прочете новината, си казва най-накрая икономика на светло, най-накрая по-малко сив сектор и борба с него. Има ли според вас подводни камъни обаче някъде в това предложение? Не, аз не виждам някакъв, кой знае какъв проблем да се осъществява това нещо, но в крайна сметка не трябва да ни е ясна каква е целта. Каква е крайната цел? Да толерираме банките, да подпомагаме бизнеса или да изсветляваме икономиката. Защото ако, в крайна сметка, ако говорим за сив сектор, то който иска да крие, ще преведе част от средствата си в банковата система на заплатите, ще ги преведе с банк, останалото ще ги даде в кеш на ръка. Тоест, за мен това не е форма или начин на борба с сивия сектор. Ако трябва да бъде откровен, форма и начин за борба с сивия сектор по-скоро е адекватна данъчна политика и последващ качествен контрол от страна на компетентните органи. Това да предоставяме, по-нататък ще коментираме права на определена група граждани, потребители, дали да плащат или не плащат при неиздаване на фискален бон, меко казано ми се струва също така екзотично. Също бих искал да отбележа по отношение на данъчната политика. Един такъв ход като въвеждане на диференцирана ставка на ДДС по време на пандемията, тя беше от нашето правителство въведена тогава като подпомагаща мярка, сепортираща сектора, който беше най-жестоко засегнат и ударен от кризата. При нас се прие, че се вкарва по повод COVID-пандемията. Всъщност в всички европейски или повечето европейски страни тази практика се налага поради спецификата на този бизнес. Тя ясно показа, че сектора може да бъде изсветляван чрез такъв тип реформи, тъй като ние тогава, мисля, че когато се въведе за 6 месеца, реализирахме оборот такъв какъвто предни години се реализира за цяла една година. Тъй като 6 месеца имахме 7 рестрикции. Говоря, след като се въведе тази подпомагаща мярка, имахме рестрикции. Господин Димитров, вижте как отива разговора. Трябва ли да има подпомагане, помощ, някакви мерки от страна на държавата, за да може бизнеса крайна сметка да спазва законите така, както и останалите сектори? Какво означава това? И гори за преводи в карти, банково разплащане на заплатите. Това е практика, кажем, масово. Точно така. Но на мен ми се струва, че това е някаква поредна атака към туризма или в частност към ресторантьорския бизнес в България. Защо атака? Защото е атака. Ако ще мерим, ако искаме да постигаме някакъв ефект, то тази мерка трябва да бъде прилагана адекватно към всички стопански субекти. Не може целево да кажеш към ресторантьорите ще прилагаме една сопа, към фризьорите друга, към производителите. Това е ограничение в персонала, 50 души. Аз говоря за издаване или не издаване на фискални бонове и по начина по който. А затова няма никаква, аз не виждам проблем. Проблемът е единствено оперативен. Това, че когато фирмата е малка, трябва да назначи повече персонал, който да може да извършва касиери, хора, които могат да оперират с банката, да занесат тези обороти в банковата система, да ги внесат, след това да се наредят. То в
по принцип има такива служители, нали? Има такива служители, но от фирми на ресторантьорския бизнес не си представите, че това са големи предприятия с 50, 100, 200, 300 човека. Има масово, това семейен бизнес от 2, 3, 4 човека. Времето е важно, ресурса, тези хора са на работа, трябва днеска да вземе оборота, утре да отиде и да го вкара. Пак казвам, каква е целта? Целта е да изсветляваме икономиката или целта е да подмагаме банковия сектор? Тук може би един друг нюанс. Това е важно да... Вие казвате, трябва да вземе оборота, да го вкара в банката, тогава да преведе. Ако биват стимулирани клиентите да плащат предимно с карта, ето и тази операция ще отпада. Тази операция отпада, да, разбира се. Така че не е чак толкова голям проблем. Но... Това са неща, които ние не бягаме от тях. Но всъщност, нали, трябва да администрирането на този бизнес да бъде лека операция, за да могат хората да работят нормално и адекватно. Нека да продължим нашия разговор. Само след минутка, за да чуем все пак и мнението, което събраха нашите колеги, на ваши колеги, но и на клиенти в заведенията. Сега и да ги коментираме след това. Госпожо Василева, има предложение от Асен Василев възнагръщенията на служителите да бъдат заплащани изцяло по банков път. Вие какво смятате по този въпрос от позицията на работодател и управител на заведение? За мен е напълно нормално новото правителство да прави опити за изсветляване на сивия сектор и има едно мнение, че в туристическия бранш той е доста съсредоточен. Въпреки всичко съм малко скептична, защото си мисля, че по този начин ни вземват правото на избор как да плащаме възнагражденията на нашите служители. Мисля, че в цял свят го има и двата варианта по банков път или кешово разплащане. Ще видим какво ще се случи. Не съм убедена, че ще има успех този законопроект. Въпросът е да се заплаща дали по банков път или не. Важното е да се заплаща на служителите. Моята заплата се минава изцяло по банков път. Аз съм за това нещо. Така че нямам никакъв проблем да минава. И още едно предложение е внесено, свързано с заплащането на клиентите. Ако не получат касов бон, те имат право да не си заплащат сметката. Доста екзотично за неплащането на сметката, но аз малко да ви кажа честно, останах много изненадан, защото аз не мисля, че има заведение, дали хотел, дали ресторант, което да не издава касов бон. Мога също да попитам това само за сектор туризъм ли? Защото мисля, че на всеки от нас не се случва да отидем на фризьор, на маникюр или да отидем в магазин да си купим нещо. Не говоря за хранителни стоки, говоря примерно за дрехи и да ни не се изведе касов бон. Тогава какво правим? Пак ли не си плащаме сметката? Не съм стигала до момента да не ми издадат касов бон. То е добре за работодателите, добре и за клиентите да получат касовия бон. По принцип в заведение до сега не ми се е случвало да нямам касов бон. Което днес на факт, явно доста са позатегнали положението. И съм, как пак казвам, за, защото сивата икономика няма... не е добре за мене. Не е редно да не се запасва сметката, след като извършена консумация. Аз съм работил дълги години в този бранш, туризма и така нататък. Може би трябва да има друга санкция за тези заведения, които издават сметка от компютъра, а не издават бон от касова бележка. Така че въпросът е с двойствена сила. Ще стават така големи неприятности между клиентите и заведението. Неприятности между клиентите и заведението, казано с усмивка. Надявам се, че няма да се стига чак до там. Разбира се, да кажем, че все пак това са предложения. Нищо не е прието, утре да няма откази, някой да си плаща сметката в заведението. Сега, аз това исках да кажа, че юридически погледнато, така наши юристи казаха мнение, че това не е много законосъобразно. Неизпълнението на задължението към фиска не може да поражда права за трети лица, т.е. крайните потребители. В обществения договор, който е между хората, нали, това е държавата всъщност, те делегират права държавата да извършва контрола по отношение на събираемостта на данъците. Държавата, това не е 9 септември, да връщаме отново властта в името на народа и те да започнат
пряко заинтересованите лица да контролират продукта, който те консумират в момента. Значи има си арбитър. Арбитър е държавата. Това е един основен постулат. Изсветляването на сектора. Не знам защо това плетно виси изцяло върху ресторантьорския сектор. Ето хората ви го казват. Нали, някаква представителна статистическа извадка от зрители. Касови бележки се издават. Изсветляването на сектора по наше предложение и по международна практика трябва да се прави чрез данъчната система. Когато на хората им се данъците са платими, никой няма интерес да се крие. А кои са неплатими за вас? Защо това е проблем? Вижте, проблема... Защото, знаете, че всеки иска нещо за данъците, като стана въпрос. Да, ако ние, може и нулева ставка, искахме диференцирана ставка. Ние искахме диференцираната ставка. Приложи се диференцираната ставка. Видяхме, че сектора е изсветлян при 70-80%. Това е много сериозен процент. Защото получавахте и подкрепа, като така, по други мерки. Ами ние си платихме и сметката. Още тогава предложихме да се дигне минималната работна заплата за целия сектор. От 600 на 800. Това са приблизително 250 хиляди заети лица, 300 в този сектор, с разлика от 200 лева. Да, господин Димитров, правя това уточнение, защото заплащането на данъците беше едно от изискванията, за да се включите в други мерки за подпомагане в крайна сметка. Важното уточнение е, защото 9% за частта на хотелиерите в туризма, като износители на място, беше още преди това. Но хората се съгласиха и техния персонал да бъде обложен с увеличаване на минималната работна заплата да се дигне за 200 лева и платихме сметката. Тоест, ние акумулирахме в друго перо от бюджета много повече средства. Като казвате минималната работна заплата, другата практика, на чисто, на светло, да е минималната работна заплата и всички да са на минимална работна заплата, сервитьори, например, бармани и прочее, а всичко останало да е на ръка, в плик. Не мисля, че е така. Конкретно при барманите, конкретно при сервитьорите, те получават така наречените бакшиши. Те наистина се осигуряват. Това са заплатите, които не се плащат, са точно такива, каквито са обявени. Ние не бягаме от това нещо. Аз не мисля, че има, че това е някакъв съществен проблем. Не, но това са неща, за които гласно или негласно се говори. Казвате сами, може би е стигма, може би е нещо друго. Сив сектор, само ресторантьори се посочват. Или масово. Или защо? Минимална работна заплата в ресторантите. Защо? А нашата минимална работна заплата е с 200 лева по-висока от всички останали. По наше предложение. А бакшичите? Между другото, виждате ли как вървим тук някакси други части на континента, така ще се изразя. Нещата вървят много в друга посока. Ние си говорим още за трябва ли по банков път или не трябва по банков път, но дори бакшишите са уредени там в сметката да влиза. Тук все още по преценка на клиента. Какво мислите? Ами, тъй като бакшиша е някаква неконстантна величина, т.е. клиента предоставя бакшиш спрямо това дали е доволен от обслужването или не е доволен от обслужването. Ако той не е доволен от обслужването, съответно няма да остане бъшиш. Тоест няма база върху която да се стъпи, за да може този доход да бъде официално деклариран. Може по някакъв начин, примерно в Италия са го измислили като такса обслужване, такса стол, такса покривка и така нататък. Аз затова искам да се обърна така и към управляващите. Когато правят нещо, първо, нека да изхождаме от международната практика. Има развити туристически дестинации с изключително сериозни обороти, с изключително сериозни традиции. Първо, гледаме какво е тяхното законодателство, преценяваме дали може да бъде нещо взаимствено в нашето законодателство. Нека да се обръщат към браншовите организации, към работодателските организации. В крайна сметка, когато се взима едно такова решение, то трябва да е, то е един двустранен процес. Трябва да се вземе мнението и на тези, които оперират. Виждаме, че се предлага закони от хора, които за сектори, които те въобще нямат представа от този сектор. Правиме данъчни предложения, от такъв екзотичен характер. Сега ще упълномощи. Знаете ли какви скандали ще се предизвиква? Всички хора, всички консуматори на тази услуга, коректни ли са? Лоялни ли са? Дали няма да предизвикаме, давайки власт в ръцете на такъв тип хора, дали няма да предизвикаме някакви безпардонни скандали? Ако има касова бележка, няма да има повод за скандал. Мислите ли?
Мислите, че няма може да се хвърли касовата бележка, да предизвика скандал, след това да се викат компетентни органи, да проверяват на място фискалния бон издаден ли, не е ли издаден. Някои от колегите ще предпочитат да няма този скандал, за да го махнат, защото това предизвиква отрицателно отношение към цялата аудитория. Ако аз дигна една патърдия в едно заведение, че някой не ми е издал фискален бон, същевременно съм го бутнал под масата, всички клиенти почват да гледат, обръщат се, създаваш негативен имидж. Мисля, добре, че хипотеза... държавата е органа, който трябва да извършва този контрол. Ние пледираме за това. Ние не бягаме от изсветляване на сектора. Виждате, че хората вече си получават бележките, няма отрицателни мнения. Във всяки един бранш, във всеки един сектор на икономиката има хора, които са лоялни към фиска, има хора, които не са лоялни. Има криминален контингент, има читави граждани, които са нормални. Държавата, работата е да отсява плявата. И пак казвам, ако се прилага някаква мярка, не може целево към определен сегмент от икономиката, предлагаме едни правила. Към другия, към фризьорите едни, към аптекарите други, към... Изключението тук просто е в броя персонал. Не бива така, е, разбирате да, ли. Това, всички, това, всички фирми, навсякъде, на, това попада навсякъде по света. То води, то уронва престижа на определения сектор. Не може да се говори по този начин. По принцип няма нищо уронващо престижа, просто изключение от правилата. Ами ето и ще хората се чудят, защо точно към ресторантьорите и хотелиерите или към туризма. Какво, но ами има то като се дъвчи в медиите постоянно това нещо има. Няколко пъти казахте, за да се изсветли сектора, трябва да се работи по направление данъчна политика и данъци, точно но именно така. Тези мерки, що се касае особено колкото се може повече банкови преводи, това позволява по-голяма проследимост на транзакциите, следователно по-добра данъчна събираемост. Аз пак ви казах, човека, който е решил да крие, ще намери начин да скрие. Банката няма да го спре. Той ще си даде половината пари в кеш. Тоест трябва да мисли държавата други форми на контрол. Това подпомага бизнеса по някакъв начин и държава. Какви други? Аз ви казах, данъчни реформи трябва да се направят данъците, контрола, данъците, всичко трябва да е така направено и структурирано, че данъците да се платим и хората да нямат интерес да крият. Всяко иска да живее на светло. Вие мислите ли, криенето представлява риск, то представлява напрежение постоянно. Аз много пъти давам за пример преди 5 години 6, когато бяха големите протести по отношение на наредбата Н18, вечерта, след като се отмениха протестите, един човек от Бургас ми се обажда и в 2 часа вечерта беше разстроен за това, че отменяме протести и така нататък и ми каза, аз ми омръзна в продължение на 30 години да живея като мишка и да се крия. Искам да мога да си излезна на светло, да си платя всичко, но тази данъчна тежест, която е върху моя бизнес и поради спецификата на моя бизнес, аз не мога да си платя сметките, но и се налага да живея на... Знаем, че на... държавната хазна все пак но, се пълни от данъци. Се, точно така, че... Затова трябва всичко да бъде много примерено, много балансирано, така че хората да са доволни, държавата да е доволна, защото всъщност това е нашата държава. Това не е на някой друг държавата. Ако живеем в една нормална, хубава държава, хората няма да бягат, няма да емигрират. Ще си стоят тук, ще разполагаме с достатъчно работна ръка. Кажете, заплатите ще са добри. Кажете на финала на нашия разговор, вече сме в летния туристически сезон. Имаше големи очаквания, че той ще бъде много добър, даже ще се върне в времената около 2019 и преди това. За сега обаче как вървят нещата? За сега са леко колебливи. Леко колебливи от гледна точка на това, че си берем плодовете от... Тоест не ние си береме, а берем плодовете от войната в Украйна. Има така и негативно леко отношение по отношение на това, че излизат в медии, има някакво замърсяване. Аз се доверявам на компетентни органи. Това Фейсбук основно излиза, само да ви кажа. Колко разговор вече на тази тема, че няма замърсяване. Аз мисля, че трябва да се довериме на нашите компетентни органи, които проследяват това нещо. Те няма да скрият, ако има проблем и ще го обявят на време, а не трябва да четеме разни нерегламентирани източници, да се доверяваме на тях. И в крайна сметка трябва да се грижиме и трябва да бъдем лоялни като потребители към нашия туристически продукт, защото в крайна сметка от този продукт и от нашето Черноморие и от нашия туризъм парите се връщат в хазната и оттам се разпределят пропорционално по перата, където са необходими здравеопазване, армия. Благодарим ви.
и така нататък. Благодаря. Атанас Димитров. След секунди продължаваме на тема политика, така че останете с нас. Думата на опозицията. За бюджета, конституционните промени, необходимите реформи и политическият диалог. Председателят на парламентарната група на Има такъв народ, Тошко Йорданов. Формулата на управление за отговорността и поетите ангажименти. Анализ на доцент Петър Чулаков и Първан Симеонов. Промените в семейния кодекс и отпадането на тайната на осиновяването. Какви възможности ще даде новият закон? Времето до 8 ще бъде за политически разговори. Следва перспективата от едната страна на опозицията. Има такъв народ позициите и визията на партията. Председателят на парламентарната група е тук, Тошко Йорданов. Здравейте. Здравейте. Господин Йорданов, защо няма да подкрепите бюджета на правителството на общо основание? Защото сте опозиция и казвате почти на всичко не ли? Не, не има конкретики. Бюджета, който предлага Асен Василев, е хартиен бюджет. Може би най-точно определение. Там са наместени цифри, които не съществуват. Приходната част е изключително наценена. Той изпрати контролни органи да тормозят български енергиен холдинг да се надуе печалбата с 1 300 000 000, която я нямат на хартия, за да може да му излезе 3% дефицит. Освен това е принудил митниците да обещаят, че че ще съберат 30% повече приходи от митниците, което не знам как става при положение, че тук оборотът на държавата е такъв, какъвто е. И те работят с конкретика. И дори да се гонят, как прогнозирате колко са течовете, обещавате да увеличите с 30% повече. Има такива раздути приходи на хартия, без да броим, че само един факт ще ви кажа. България през 2020, когато беше сравнително добре бюджета и нямахме икономическа криза, разходите на държавата бяха 40 милиарда. В момента 2 години по-късно, това е преди да се появи Асен Василев. След появата му в момента са 70 милиарда. 30 милиарда повече разходи, без някаква особена промяна в социалния статус на хората. Напротив, обратното, имаме скок на цените и масово обедняване. Така че няма как да подкрепим бюджет, който е наистина на хартия направен, с измислени цифри, с принуждаване на държавните предприятия да дадат всичко, каквото имат. Т.е. изгребва държавните предприятия, цялата им печалба и всичките им дивиденти, те ще станат неконкурентно способни, то това ще ни удари след 1-2 години. Няма как да подкрепим нещо толкова вредно. И да ви кажа, че според нашите икономисти и НАП няма да съберат приходите, които той е заложил, така че това нещо ще лъсне. Вие, когато заложите едни разходи, за които нямате пари, и си напишете на хартия, че ще съберете едни пари, пък няма откъде да ги вземете, това нещо лъсва. И после ще гледаме по същия начин, както гледахме в началото на тая година, когато стана ясно, че бюджета, който той направи, докато беше министър, е ужасен и сме в огромен дефицит. Да не забравяме, може би, че средата на годината още нямаме приет бюджет и в крайна сметка този бюджет би трябвало да служи по-скоро за да задържи, за да закърпи положението. Ами той бюджет трябва да служи да се плащат разни неща. А когато нямаш приходи, как плащаш? Плюс това и още нещо. Държавата вече е в дефицит в средата на годината. Никога не е била на 1 200 000 000, мисля, че е дефицит през месец май. Това не се е случило предишни години. Тоест, вие от тук нататък няма откъде да ви дойдат приходите. Повечето приходи в държавата пристигат до средата на годината. Оттам нататък почват разходите и влизането в дефицит. Тук нататък ни ще влизаме в по-голям дефицит. Добре, тогава по същество в зала и в комисия, за какви промени ще настоявате? Какъв бюджет бихте искали да видите от Има такъв народ в настоящата икономическа и финансова ситуация? Ами, аз не знам какво значи да настояваме, при положение, че разпределението по пирата, където се правят Министерството на финансите и ние каквото може ще направим, но то е генерално сбъркано. Самото бюджета трябва да се преструктурира, да се направят необходимите разходи. Има сега обективно поглед, когато нямате пари, някои неща са необясними, като да речем ДДС-то, което в някои сектори остава ниско. Аз разбирам, че има сектори, за които това е добре, но пък това са много приходи за държавата. По отношение другата голяма тема, може би най-голямата тема на това Народно събрание, конституционните промени и съдебната реформа, отново там давате отказ. Отказ за разговори. Защо? Не сте абсолютно прав, да не кажа, че въобще не сте прав. Не искате да участвате в разговорите на този етап, чакате да видите готови текстове, нали така? И това не е вярно. Те въобще не са разговаряли с нас. Аз ако не се видя с вас и после ходя и обяснявам, че ви отказвате си видите с мен, кой ще излъжи от нас двамата, ако вие кажете, че с вас не е искана среща?
С нас изобщо не е говорено. Единственият жалък опит за разговор по темата беше преди 1-2 дена, когато Христо Иванов ме се обади по телефона и каза, трябва да поговорим, да ви кажем какво мислим да правим. И аз му отговорих, пратете тия неща писмено, дето мислите ги правите. Това да е покана, нашите... все пак. Кога? Преди 2 дена. След като до сега единственото, което правите, се срещат с ГЕРБ и с ДПС, основно с ДПС. На последната среща, предполагам, че си спомняте как се бяха наредили там в зала Запад ли, коя беше Народно събрание, Делян Пески, министъра на правосъдието, другите от ГЕРБ, от ДПС, от ДБ и ПП. Това са хората, които си правят конституционна реформа. Те какво искат от нас? На нещо, което не сме разговаряли. Подкрепа и идеи. Ама ние да не сме им там за подкрепа. Идеи имаме. Подкрепа се дава, ако се търси. Второ, не могат да ти предоставят един проект и да кажат подкрепете, но той може да е тъп проект. Затова, ако участвате в разговори, в диалог, може да... За да участваме, предложите... може би трябва да ги има. То какви ги няма. Са вашите идеи? Казахте, имате идеи. Какви имаме идеи за конституционни промени? Вижте сега, ние не случайно се пробвахме да правим и референдум. Някои неща стават с промяна на конституцията. Намаляване броя на депутатите. Старите Пряк идеи. Избор... Какво значи оставате стари идеи, нови идеи? Вижте, вие при малко както фаноса, може би най-голямата тема съдебна реформа. Първо, тая най-голяма тема се приказва от 3 години и тя е само на приказки. Реално като промени съдебната тема, нищо не се направи. До преди месец някъде, или там кога свалиха Гешев, при 2 седмици, съдебна реформа беше смяната на Иван Гешев. Това фокусираха. Това е голямата тема. Обяснявам им, че това не е съдебна реформа, смяната на Иван Гешев. На нас не се казваше, че ние пазим Иван Гешев, говорейки подобно нещо, след което сменихме Иван Гешев и какво се оказа, че няма съдебна реформа. Искам да кажа, че темата съдебна реформа е от тези партии, които употребяват основно Демократична България, е един голям балон без съдържание. В момента се фокусирали върху някакви промени в Конституция. Да не говорим колко глупости изприказвах. Същите тия, примерно казвам, че махнат институцията главен прокурор, който може да стане само с Велико народно събрание. Те минават за юристите, дето го говорят. Но не знам как се взели дипломите. Нали? Има някои базови неща, които човек просто като прочете конституцията, която е направена така, че да я разбираме за всеки български гражданин. Не знам кой ми е писал оценките в юридическия факултет. Нали? Жалко е за тях. Наричаме го голямата тема, защото това е причината и оправданието да се сформира правителство и да продължи да функционира това Народно събрание. И това е основната линия, която се налага именно от Народното събрание. За това говорим всеки ден. Налага се от Демократична България в момента с пригласянето на ГЕРБ и ДПС. Като основната причина да съществува това правителство е страха от падането на имунитетите на Бойко Борисов и на Кирил Петков. Те затова направиха правителство. Всъщност, вие сте слушали прословутият запис. Там е казал, всичко, което казаха хората в записа, си го изпълняват. Изпират Бойко Борисов, пазят му имунитета, създават някаква измислена комисия, която, забележете, още не работи, за да мотат искането за свалянето на имунитета му, за да не се разпадне правителството. Това е причината за да има правителство. Защо и... мислиш, това е причина? Няколко пъти чухме Бойко Борисов да казва, 2 години е бил без имунитет, не е имал проблеми, а много добре знаем, че това, в което винява на Кирил Петков, не би могло да имат сериозни правни последици. Напротив, има 2 до 5 години затвор за попълнен документ с невярно съдържание. Юристите тук доста много дискутирана тема, господин Йорданов. Като е много дискутирана тема да влезе в съда и да дискутира съда в крайна сметка. Още повече. Има един висящ въпрос, дали Кирил Петков все още не е канадски гражданин. Или кога точно е спрял да бъде канадски гражданин. Не се ли изясни и този въпрос още преди години? Няма документ от канадското посолство в тая посока. Затова, ако има едно съдебно дело, те ще ги изискат по съдебен път. Мога да се каже, че е бил и депутат канадски гражданин и министър-председател канадски гражданин. И тогава става още по-забавно. А що се отнася до Бойко Борисов? Извинявайте, има той проблема за Бойко Борисов дойде, когато скочи на Гешев. При това нямаше проблем. С имунитет, без имунитет, никой не му разследваше, как да се изразя, испанските приключения. И другите неща, които всички знаем около него. Така че тук е страх. Само единствено страх и грозна гледка. И после, не го казвам аз, те го казаха в записа си. Ние ще трябва да изпрем Бойко Борисов. Така или иначе гласовете са ни 7-8%, ако сега не направим правителство. Защото нали, правихме ала-бала, за да спечелим изборите. Ще има това правителство, докато той има имунитет. Затова Христо Иванов гениално измисли да направим комисия, която да мота, мисля, че в записа е около 6 месеца, поне. Това е истината. И те си я казаха, аз не разбирам защо спекулираме върху темата, при положение, че там, когато те си говорят така, както си говорят истината, всички ги чухме какво е. Да, грозно, отвратително е и са за затвор за нещата, които казаха вътре, включително за службите.
Това е мнение, което все пак може да бъде изискано и така да се каже, това да го решат хора с юридическа експертиза. Ами да го решат, в крайна сметка, извинявайте. Арестуваха разни хора за връзки с Русия. От ДАНС, мисля, че бях. Нашата държава е България. За шпионаж, дали в или съгласуване с чужди държави за структури на сигурността в страната и то за шефовете, винаги е национално предателство. И това има съдебна отговорност за това нещо. Член 105 или 103 или вече я забрах от наказателния кодекс. Това е факт. В момент, в който няма сформирано полицията, това е с ниво намерения. Знаете, че за намерения не може да бъде... Напротив, осъден... има служители, които и за намерения. Защото ти, когато работиш за чужда държава, без в противоречие на нещата за твоята държава, на интересите, пак си е национално предателство. Друг пример. Весела Чернева, която беше външнополитически съветник на Кирил Петков, докато за нещастие на България той беше министър-председател, е предавал секретни документи на македонската страна. ДАНС се е хванали, изели се и компютъра, възстановили се изтритите имейли и документи. Това също е национално предателство. Тук в България се задействат контролните органи, когато ги натисне политическата власт. В случая политическата власт се скара с Гешев, той задейства делата срещу Бойко Борисов. Ако не беше свален ГЕРБ от Има такъв народ, и Гешев щеше да си един прекрасен приятел на Бойко Борисов. Същото е тук и с тези дела. Когато се обърне палачинката, тя рано или късно ще се обърне, защото хората, каквито и да са, не са идиоти. И тази коалиция ПП-ДБ отива там, откъдето се появи в нищото. На тяхно място ни хора, дето бяхме погребани, ще се върнем. И когато се обърне палачинката... О, да, ние се връщаме за техен ужас. И те нищо не могат да правят по въпроса. С глупости, които правят, вдигат много и Възраждане. И да пишете после защо Възраждане, при положение, че те практически работят за увеличаването на тяхната популярност, също е жалко и смешно, но толкова е съвсем възможно. Само за да затворим темата. Само да затворим темата. Когато се обърнем палачинката, и това нещо ще бъде разследвано. Но ако говорим по тази линия, трябва да коментираме и доколко законосъобразен е този запис, защото знам, че той не е. Записа дали е законосъобразен не е по-малкият проблем. По-големият проблем е съдържанието. Защото там е дори да се да има някакво, как да кажа, разследване на този, който е направил запис в случая на Радостин Василев, да го направят, но това не отменя съдържанието. В съдържанието се казват неща, които са подсъдни. Сега, като говорите, сега ако ние с вас направим тайен разговор по телефона и се оговорим да убиеме оператора, къде е проблема? Това, че някой ни е записал тайно, или това, че ние с вас договаряме престъпление? Относно ГЕРБ, които също критикувате, все пак има едно интересно партньорство между вас. Не се ли чувствате като резервно, като альтернативно мнозинство на ГЕРБ в Народното събрание? Определени гласувания, знаете за какво говоря? Не, напротив, не знам. Гласуванията, които трябваше да започнат процедурите за регулаторите, гласуванията, например... Точно в момента говорите, щях да кажа, за регулаторите ние не гласувахме с ГЕРБ. В зала имате определени гласувания с ГЕРБ и това е така, нали, господин Йорданов? Ние имаме определени гласувания и с продължаваме промяната. Например? Точно за регулаторите. Ние искаме удължаване на 14-дневния срок. Те верно, че ПП-тата не влязаха, но ако извадите комисията, защото бях в комисията на бюджет и финанси, която приемаше правилата за регулаторите, там аз исках да за 14-дневен срок заедно с ПП и ДБ. Добре, не се чувствате резервно мнозинство на ГЕРБ, така ли? Откъде на къде, при положение, че ние сме заявили още в началото на този парламент, даже преди него, че гласуваме така, както смятаме за правилно, независимо кой мисли по същия начин. Обаче хипотезата, че евентуално това правителство падне и отново се влезе в процедура на мандати и евентуално стигне до втори кабинет. Извинявайте, само да я върна. За имунитета на Бойко Борисов преди ден и нещо, кои гласуваха заедно? За да кажете, че ние сме подпомагаме ГЕРБ. Кой гласува за спасяването на имунитетчето на Бойко Борисов в зала? Кои парламентарни групи? ППДБ се въздържаха. Което в случая какво означава? Блокираш решението. Иначе ГЕРБ, с гласовете на ГЕРБ, ДПС и ППДБ, това решение беше блокирано. Дали в случай кажеш против или въздържам се? А въздържам се е доста унизително за борец срещу Бойко Борисов. Нали? Но пък вие в случая гласувахте за... За кое? За Делян Певски, за да бъде член. И го направихме публично и демонстративно и го обяснихме, защото не може Христо Иванов да ходи при Делян Певски стаята да го моли за подкрепа. После ви казва, това момченце не го познавам. Момченцето е доста едричко. Били сте в една стая, снимаха ви. Така че вземете си момченцето и си правете конституционна реформа и те си го взеха. Така че това беше демонстрация. И внимавайте с определенията, защото точно пак за нас да говорите, че гласуваме с тях или им подпомагаме управлението, е доста, как да кажа, не е много точно. Виждаме просто определени гласувания в зала. Има определени, да, повечето гласуване, ако се ги броите, този път ГЕРБ и ПП се гласуват заедно.
по важни неща, включително с имунитет. Връщам и на въпроса, ако се стигне до друго правителство в рамките на това Народно събрание, бихте ли могли да се озовете в едно правителство заедно с ГЕРБ? Нямам никаква представа. Първо трябва да падне този вреден кабинет, после ще го мислим. Не сте го мислили от сега? Вижте, това, което има в момента, е много повредно от всичко, което може да бъде или което ще може да стане. Това правителство е по-вредно, отколкото примкано едно правителство на експерти с участието на повече партии. На ниво риторика, безспорно сте силна опозиция, на ниво думи. Обаче, това не е основната функция на опозицията, господин Йорданов. Нали така? Законопроектите и инициативите, които има такъв народ преследва в това Народно събрание, кои са? Първо и в случай не сте прав, защото има два варианта за поведение в Народното събрание. Един е да засипеш Народното събрание с законопроекти, с ясното съзнание, че няма да минат. Това правят БСП. Втория вариант е да вкарваш неща, които са важни и да се опиташ да минат. И тогава вече се вижда дали имаш подкрепа или не. Особено когато си опозиция, в повече случаи нямаш подкрепа. Например, така наречения прословут закон за домашно насилие, по който също има голямо упражняване по темата, ние внесохме собствен законопроект. Малката разлика с останалите законопроекти е, че практически блокира НПО-тата, се занимават с дейности, които трябва да изпълняват държавата. Не получихме подкрепа от нито една от партиите. Не знам това каква наша вина е. Внесохме промени в които да, как да кажа, да децентрализират прокуратурата. Конкретни промени. Не съм забелязал, още не е стигнал дори до комисии. Така че не е точно да казвате, че ние като опозиция не вкарваме законодателство. Напротив, имаме подготвени и други закони. Ще влезе и закон за промяна на референдумите, на прякото участие на граждани. Какво промяна? Имаме спадане на прага, необходим за задължително провеждане на референдум, промяна на условията, кога решенията на този референдум са задължителни за държавата, без да може Народното събрание да прави каквото си иска. Ще имаме готови закони и в сферата на здравеопазването и на образованието. Просто ще ги вкарваме един по един, защото иначе изплясването им, да речем 10 закона наведнъж, едно, че никой няма ги разбере и не може да се обяснят. Второ, това е, как да кажа, не е практично и не върши никаква работа. Не го намирате за дълновидно. Добре. Ами, според вас дълновидно ли е да изпраща? Я ми кажете законите на БСП, че са много. Моля? Кажете ми, кои закони е вкарала БСП, че са много. Аз просто питах за вашите инициативи. Да. Ето, казвам, че подходът трябва да е такъв, че да може хората да го, най-малкото да го разберат и да подкрепят или да не подкрепят. Защото в зала е ясно, че ние с 11 човека вероятно ще ни бъдат отрязани повечето неща за сега. Но те нещата се променят. Ако са смислени, вероятно се надяваме да не бъдат отрязани, ако са добре юридически издържани. Проблема е, че на никой не му пука за това в парламент. Те се гонят партийните интереси и се приемат безсмислени закони. Включително сега ще се приеме и вреден закон за КПКОМПИ. Вреден закон за домашното насилие. Кое му е смисленото на това? Колкото се приеме? Да видим. Тошко Йорданов, председател на парламентарната група на Има такъв народ. Благодаря ви за разговора. Yes. Следват новините. Останете с Ангел Бончев. Как се разместват пластовете на политическата сцена извън конюнктурните изказвания и дрязги? Отново говорим за напрежение, за ултиматуми, за трудно изпълними условия между управляващите коалиции, между назначения, политически сметки, планове и, разбира се, задаващите се местни избори. Следва анализа на Първан Симеонов и на доцент Петър Чулаков. Добре дошли, здравейте. Здравейте, добро утро. Да започнем с това, за това Народно събрание, за това правителство. Доколко са важни по-скоро символичните действия, символите? Говорим предимно за имунитети, говорим често за събития, гласувания около Делян Пеевски, когато, впрочем, видяхме сега едно оттегляне от комисията след цялата врява, която предизвика пък първоначалното му избиране. За символите може би да поговорим първо. Това въобще не е. Това не са хични са символи. Тоест, дали ще съдят или няма да съдят, въобще не е символ. Тоест, това с имунитета си е съвсем реално. Борисов се надява на неприкосновеност, срещу което даде на ПП властта. Това е власт срещу неприкосновеност. Говорили сме си го май. Това с участието на ДПС тук и там също въобще не е символ. Тоест, представителя на най-голямата различна етническа група в страната има традиционно блокираща квота във всеки един процес. Включително при отваряне на Конституцията може да пробва да сложи някои свои неща, както и всеки може да пробва, като се отвори бутилката и излезе духа. Това въобще не са символи, това са съвсем реални неща, между другото. И понякога така хубаво си ги спазаряват, че после ще разберем всъщност какво са направили.
да отвориш конституцията на страната, без струва ми се да имаш особено ясен план какво правиш, също не е символ. Въобще това е бъркане в костния мозък на държавата. И то в едно време, в което ние си доказахме 3 години, че деца казва едно правителство криво-ляво може да направим, сега сме решили, че ще направим нов преход или нещо такова. А през това време половин милион подписи или колко там седят, се правят, че не ги виждат. Трябва да има референдум дали България да влиза в еврото сега или да влиза в еврото по-нататък, което също е грамадният проблем. Огромна част от останалите парламентарни групи просто се правят, че не виждат тия подписи. А Костадинов го е докарал там, че печели при всяка позиция. Той, ако има референдум, може и да вземе да го спечели, макар и трудно. Ако няма референдум, ще бъде в идеалната позиция да им тери сол на главата от сутрин до вечер. И Възраждане беше намесена в един сюжет, който ми се иска след малко обаче да коментираме, доцент. Така че сериозни са нещата, да, извинявам се. Не, просто за да го включим и другия контекст в този разговор, да. И той е много важен всъщност, ако има символи или няма символи, крие ли се нещо по-сериозно като решение в момента, защото пък сме виждали такива димки. Пуска се в общественото пространство нещо, за което да се говори, коментира изключително много, няма коалиционно споразумение, ма трябва да има, ма кой назначава и как назначава. А пък нещо друго може би се взима като решение и те важни. А ви имате ли нещо конкретно предвид? Много неща. Ама кажете, защото... Едни изслушвания, например, в Народното събрание се случват, например, на министъра на отбраната и сигурно сте го чули и в вчерашния ден. Да. И двете позиции, помагаме, не помагаме, доколко помагаме и как помагаме. Това минава ли малко периферно, а е изключително важна тема, докато ние си говорим за коалиционни споразумения? Значи, по отношение на изпращането на оръжие за Украйна, българската позиция също е доста монолитна. Това трябва да се признае, включително и по времето на служебното правителство си пътуваха оръжията за там. Просто господин Радев други неща говори, едни неща говори в България, други неща говори в чужбина. Конкретно в този парламент има мнозинство, което подкрепя твърдата проатлантическа позиция на България, така че това няма смисъл да минава зад кадър, да го кажа по този начин. Няма смисъл за това да се пуска димка. По-неприятните проблеми за управляващата, как беше сглобка, да се придържаме към така, терминологията. По-сериозните проблеми са това, което точно сега спомена и Първан Симеонов. Първо за референдума не е много ясно как ще реагират по това. Това е нещо, което ги притеснява малко тук, но удобен пас им подаде господин Костадинов. И разбира се, въпросът с имунитетите. Това е нещо, което също ги тревожи, защото възниква все повече въпроса за имунитета на Борисов. Видяхме всъщност, че Народното събрание изобщо даже не се зае да се занимава с този имунитет. Това изследване, което беше разпространено от Alpha Research, също се правило преди сценката с имунитета, което отчита спад с около 4,6% пункта при продължаване промяната, в сравнение с преди 3 месеца, с тяхната електорална подкрепа. Вие мислите какво? Мисля, че като гласуват въздържал си, като така са такива големи въздържатели, че и техните избиратели ще решат да са въздържатели. Да, и ще стане, да, много, много интересно може да стане. Така че това е част от драмата. Добре, излиза ли господин Симеонов тогава, че доста по-добре се разбират всъщност двете управляващи коалиции, отколкото създават впечатления със своите изказвания лидерите им? Не знам. Сега всички, аз чух и част от предния ви разговор. Те всички ще кажат, аз всъщност съм гласувал и с еди кого си, ма съм гласувал и срещу еди кого си. Всъщност в парламента има доста разнопосочна статистика на гласуването. Понякога, впрочем, Възраждане, което иначе е много бурно, много радикално, така нататък, доста така, като дялен камък влиза в някои гласувания. Или не се и всъщност, парадоксално, те имат едни от най-подготвените депутати, което е прелюбопитно. Може би, разбира се, тези на ГЕРБ са по-подготвени. Така че те си се разбират много добре, но са в една перманентна кампания всичките. И затова така трябва да звучат. И тук на вашия въпрос за символите, който хич не е маловажен и ми се струва доста точен въпрос, ще кажа, да, има символни битки в България в момента, много. И около Прайда, и около пилона, и около онази прожекция, и около онази странна за мен бележка, в която едни хора не са добре дошли в някакъв магазин за бира. Тези неща също не са шега. Трупа се отдолу, там някъде ще се напише и македонския въпрос, защото пак нещо, Германия припознавала македонски език и идентичност, пак еди кой си казал, стига повече условия за Македония и така нататък. Това се трупа.
И то си търси стопанин, това негодование. А ако не си намери стопанин, най-вероятно пак ще избие през Възраждане при едни следващи избори. В България има някаква битка на символи, която не е шега. Просто от нищо нещо ще направим. Имам усещането, че двете агитки много се поляризират. Тази проатлантическата и онази русофилската, радикалната. И може да стане някаква глупост. Слава Богу, това е България. Тук сме балансирани хора, далече от крайностите. Вярвам, че ще парираме тези глупости, но по всичко речи, че те искат да си дадат това сражение. Не се ли случи обаче един прецедент? Каква е заявката на изпълнителната власт всъщност към Възраждане на тази пресконференция? За какво говорим? Заявка за разправа ли е това и бърка ли се тук в подхода срещу Възраждане? Не, Костадинов сбърка с този статус. Костадинов генерално бърка с това, че е толкова радикален. Българина не е толкова радикален. А иначе, че самото Възраждане в дългосрочен план е реакция на много други прекалявания в другата посока, това е факт. Възраждане е търсенето на българите да има през някого да накажат елита си. Това е. Но не може да се говори така. Извинявам се, тук не включвам анализ. Това е личното им мнение. Може да кажеш, че някаква сган трябва да се ликвидира или нещо като това е. Абсурдно, освен че е политически автогол. Така че тук правителството е на съвсем логична позиция. Да, но за някой пък това изявление прозвуча малко странно. Нека институциите да вземат нещата в свои ръце. Там стоеше министъра на вътрешните работи. Всякъде да звучи странно, защото никои институции да вземат отношение, като те са институциите. Тук това, да, малко наистина не просто странно, но обичайно. Вижте, аз също първоначалната ми реакция беше като на Първан Симеонов, като чита тези статуси на Костадинов, защото го следвам в социалните мрежи. И наистина изключително радикален език. Въпрос е този език дали не е съзнателно търсен да провокира, защото вземам повод това, което каза Първан, може да се случи някоя глупост. Имам чувство, че Костадинов действително се опитва най-малкото да се заговори за забрана на Възраждане. Но самия факт да се заговори за това, а то се заговори, това допълнително ще мобилизира неговите привърженици, допълнително ще засили поляризацията в обществото. Така че това е, разбира се, това е безобразно като риторика, сган и така нататък. Всякакви други, тази риторика отдавна не няма какво да я коментираме, както се казва, но се използва като похват от страна на господин Костадинов, според мен в тази цел. Така че, ако не дай си Боже, казвам не дай си Боже, решат да забранят Възраждане, защото според мен с идеи може да се бориш само с идеи, не с забрани. Тогава какво ще стане? Не от позицията на симпатизант или противник на Възраждане, гледайки, опитвайки се да разсъждавам обективно отстрани. Очевидно, че има някакви процеси в обществото, някакви управления, как може да ги наричаме както искате, избиратели, фенове, каквото и да е. Ако те се окарат в един момент с някакъв похлупак, който държавата им наложи, и това недоволство не може да бъде канализирано през институциите на законодателната власт, пък и може някой ден през изпълнителната власт, това нещо ще започне да врие кипило отдолу. И тогава действително опасно. Защо е добре, в някакъв смисъл, тук малко ще разлая кучета, че една, както казват, етническа партия като ДПС е представена в парламента. Представете ли си какво е алтернативното на това? Отдушници ли си това? Това са вид отдушници. Това се казва в политологията е канализация в случая с ДПС на етническия конфликт за неговото разрешаване. Тук има допълнителна поляризация, но все пак в някакъв смисъл се овладява и се контролира това. И същото и според мен и с Възраждане. Тоест, нещо като близко ли сме до това да създадем политически чудовища, ако се тръгне по неправилна плоскост в подхода към тях? Ние вече ги създаваме. Неглижирането на две идеи в последните 30 години в България, националната идея и социалната идея, наритването им въгъла, превръщането им в непрестижни, гасенето на пожар с бензин, т.е. на един индивидуалистичен народ, да му проповядваш още индивидуализъм, каквото нашите западни приятели продължават да правят по своите си там западни автоматизми. Значи всичко това набута тия националната и социалната идея в един ъгъл и те сублимират по този начин. А когато съберат национално и социално, знаете какво става смисъл. Там наистина вече си говорим за опасни явления в политиката. Така че тук напълно се съгласявам с Петър Чолаков, че всъщност единственият начин Костадинов да бъде уловен в нормалния политически процес е той да получи своята конкуренция на полето на идеите. И всъщност големия проблем е, ще има ли в тази голяма ниша между отявлено атлантическо правителство и отявлено русофилска радикална опозиция, в тази голяма ниша ще има ли някой друг балансьор, какъвто на времето беше Борисов, а вече не е,
който евентуално се яви конкурент на Костадинов. Така че всички от тези, които са оплашени от този сленг на Костадинов там за сганите нататък, който продължавам да смятам за самозатварящ жаргон и затова смятам, че е негова грешка, всички тези да изберат нещо преди Костадинов, а не да стигнат чак до крайността Костадинов. Тоест нов политически проект. Примерно, или има поне три ниши. Има поне три ниши. Има поне три ниши. Тази голямата между пращаме оръжие на Украина и от другата страна Костадинов, тази голяма ниша е идеална, например, за да знам, проект на Радев някога си, да речем евентуално. Има още една ниша на разочарованите от поведението на Борисов, който някакси пренебрегвайки дори партията си, спасявайки се само, отиде на коалиция или хайде ротация с противниците си. Тази ниша, примерно, там нещо Гешев виждам. Има и друга ниша. Има хора, които казват, абе, вие ППДБ, нали, бяхте много принципни, защо така-така. Там виждам всичките радикализирани протестни среди от 2020, които казват, так, ротация не е добра. Тоест, поне три дупки има на политическата карта на България и ще видим кой ще ги запълни. И така се прави. Вариш конкуренция на идеите, хората не стигат до крайности. Така си мисля. А не слагаш бележки, вие не сте добре дошли тук. Защото от бележките вие не сте добре дошли тук. Следва, знам ли, какво горение на книги ли трябва да е следващото? Нямам представа. Малко време ли остава до местните избори, за да се запълни този вакуум? И изобщо местните избори ще бъдат ли по някакъв начин огледал на политическия ни живот сега или е възможно да има и някакви изненади? Понеже господин Симеонов, вие споменахте и президент Румен Радев, дори в социологическите проучвания, последните, които коментирахме, там се появява една нишка, една нотка за местни, за кметове, от кого и как да бъдат подкрепени. По този начин президента да има своето представителство. Вижда ли ли ви се реално? Вижте, значи, тук има нещо, което според мен е откъде тръгна първо този разговор за партията на президента. То отдавна тече, но така да се каже последните му нюанси или последния му епизод тръгна, разбира се, от записа, който беше направен и разпространен от Радостин Василев, където се говори на този запис за това, че президента Радев си кадрува кметове и така нататък. И това много хора го спрят като чиста монета. Значи партийният диалог има поне няколко, или монолог в случай, има поне няколко фази. Едно от нещата, които си говорят лидерите помежду си на четири очи, другото е, което се казва на такива партийни събрания. Тоест, това, което се казва на партийни събрания от типа на мен, Урсула ми каза или ми вика Кирили и така нататък. Сега, това са неща, които се казват с цел една голяма част от тях да се мобилизират най-близките хора, да се посочи врага, да се каже, ето този е лош, ето този трябва да му грубо казано, да му набием канчето. И вече има трети неща, които се говорят извън партийните партийните централи, както се казва. С това не искам да кажа, че президента Радев няма властови амбиции. Ми дяло го вземе, то е политик. Нали, сега, политиката е борба за власт. Вие какво смятате? Тук въпросът е дали по някакъв начин не са нелегитимно, както се казва, пазарувани местни управници, кметове и подобен начин да бъдат рекрутирани до президента. Аз нямам данни за това нещо, но има такива, вероятно, които са кооптирани. Може би те самите са се изявили желание да бъдат някакъв вид част от президентската кохорта. Дали ще има президентска партия или не, ми е трудно да прогнозирам. Възможно е. Просто нещо да взема повече от това, което каза Първан Симеонов за ролята на Борисов. По времето на третия му мандат, защото ситуацията от третия мандат с патриотите много наподобява сега ситуацията между ГЕРБ и ППДБ. Наподобява ги в такъв смисъл, аз го казах някъде другаде, че стоянето на патриотите тогава във властта беше функция на това, че Борисов ги задушава и трябваше за тях възникне въпроса дали в един момент да не хвърлят кърпът и да се върнат на избор или да продължат да бъдат задушавани и кога да го направят. Но тогава майсторството на Борисов беше, как ги задушаваше, с това, че той предлага, и това е отново класика в политологията, една популистка формация, случай на родняшка, да се опита като ГЕРБ, да предлага в по-умерен вид тезите на патриотите и по този начин да привлича част от тяхните избиратели. Борисов обаче, поради развитието на обстоятелствата последните, може би, половина на година, санкции и така нататък, не лично спрямо него, но спрямо близкото му обкръжение, реши да го играе твърдо евроатлантик. И сега не скача на двата стола и не може да се заиграва с едните и с другите, защото преди това му беше голямото майсторство, се опитваше да пазарува от едната ниша и от другата ниша. А сега, както се казва, само един шопинг център му остана, не само на едно място мога да ходи там да реализира. Така че това е. И тук вече се отваря действително възможност за някой
някой нов да се намести на терена. Примерно ИТН биха могли да пазаруват в една такава ниша, ако тръгнат да се конкурират, те по някакъв начин си... Имате предвид фигуративно да пазаруват, нали? Не е... Абе и фигуративно, и не е фигуративно сега. Нали, не фигуративно, вече тръгва в друг посок. В кръга на шигата. Но понеже си говорим за символи, да. Символно да пазаруват, да. Да, както се казва, да приобщават избиратели от тази ниша. Така че и ИТН биха могли, но там Слави на няколко пъти се позиционира в тази евроатлантическа ниша, но както се казва, може да пусне и в другата посока знавци. Цинично ли ще бъде? Да, заповядайте. Не, разсъждавам върху наистина отварящите се ниши. Прекъснах ви, прощайте. Цинично ли ще бъде да разсъждаваме за заявките за конституционни промени и съдебна реформа, като просто за такива, които целят да печелят време на това правителство и да оправдават неговото съществуване? Наистина ППДБ има тактиката да останат по-дълго в това правителство, защото за тях сглобката трябва да се забрави и да започне да се мисли за постиженията им. Тоест, те се надяват да не ги сполети съдбата на патриотите или преди това на реформаторския блок, тогавашното ППДБ. И хората да почнат да мислят за техните постижения. Ако аз съм Асен Василев, ще намирам това за шанса на живота си. Тоест сега ще имам възможност и да направя бюджет без особен дефицит и със социални разходи. Това е развихрение на неговата финансова философия. Доколкото познавам политическия стил на този човек, той разчита на това. От друга страна, сделката е добра и за Борисов. Както е ясно, той е изпран, даже омекотен, защото загубата му в София на местните избори евентуално ще бъде омекотена от това, че ще бъде загуба от партньори. Примерно, абсолютно примерно говоря. Не беше ли достатъчно гневен за начина, по който откриха той кампанията? Той трябва да е гневен, за да пази тая самоличност, за която и Петър Чолаков казва, за да изглежда като че не е отишъл в единия гъл на ринга, продължава да балансира. От другата страна, срещу него също трябва да са гневни. Между другото, наистина много добро представяне на кандидата за кмет Васил Терзиев. Но най-важното, което те направиха, е, че събрали в един отбор личната политическа амбиция на Бонев, другите кандидати за кандидати, Любо Георгиев е там. Тоест, те играят за общински съвет. И това е адски мъдро, защото това е важната победа в София, а не толкова победа на кмета. Та и двете страни ще правят така. Ще се карат през цялото време, за да пазят идентичност, да не се оказват долепени, изядени, смукани и сплюти. А в същото време ще поддържат сделката. Така ми изглежда. Разбира се, ако не паднат още утре. Защото... Или не се самосвалят, защото тези заявки също бяха. Точно така, защото всякакви глупости стават. Но в момента и за двете страни сделката е изгодна. Разбира се, едната страна разбира, че колкото повече се доближава до Борисов, толкова повече загива. И както виждате, Борисов до там го е докарал, че те самите му влизат в устата. Така, а хайде сега да се ангажираме още с тебе, за да те контролираме тебе, не виждайки, че в крайна сметка винаги той контролира всички. Впрочем, последно има един човек в момента, който знае отговор на вашия въпрос за Конституция. Той се казва Христо Иванов. Той според мен е тихия идеолог на всичко случващо се у нас. Той не че е идеолог и го е конструирал, просто отдавна привидява, че така става и няма как иначе да стане. Искрено се надявам той да има план за тази Конституция. Аз съм леко скептичен към цялата тази идея да пипаме Конституцията по конъюнктурни причини. Надявам се той да знае какво да прави. Вярвам, че това е мечтата пак на неговия живот. И вероятно има своя план. Не знам. Нека така да сложим и точка на нашия разговор. В крайна сметка ще имаме правителство, докато то бъде нужно и е изгодно на тези в него. Нали така? Да, както винаги всъщност. Добре. Благодарим ви много за вашето време, за вашите анализи. Продължаваме след секунди с нещо изключително интересно. Останете с нас. Обещали сме ви, уважаеми зрители, при всяка една възможност да ви показваме добрите примери. А какъв по-добър пример от това да показваме постиженията и те тогава, когато са постигнати с упорство, труд, цел, която се гони и най-накрая увенчани с 100 от 100 точки на два изпита по български език и литература и математика. На мен ми изглежда абсолютно невъзможно. Само, че примерът до нас доказва, че е възможно. Представяме ви Йоана Младенова, ученичка в 125-то училище Боян Пенев, от онези отлични ученици, в пълния смисъл на тази дума. Здравей, Йоана! Добре дошла при нас! И поздравления! И поздравления, благодаря, разбира се! Благодаря за поканата!
Здравейте! И вашата майка, да я представим и нея, Таня Младенова. Здравейте, госпожо Младенова. Здравейте и много благодарим за поканата. Поздравление и за вас. Благодаря ви. Все пак, така да се каже, вие сте човека зад успеха, поне така ви третираме. Подкрепила съм, доколкото ми е по силите. Йоана, сигурно сега си изключително горда и това е напълно нормално. Как обясняваш успеха си обаче на своите връстници? Те леко завиждат ли ти, стимулира ли ги да постигат повече дори от теб, ако това изобщо е възможно? Може би вече за време трябва да се говори, не за точки. Ами да, стимулира ги и не мисля, че ми завиждат, по-скоро ми се възхищават. И след като разбраха, че имам 2 по 100, ме поздравиха и бяха много... Те също бяха много доволни, защото и техните резултати бяха доста високи. Когато имаш 100 от 100 на двата изпита, е трудно да кажем дали нещо ти било трудно, но кой ти беше по-труден все пак? Българския език и литература или математиката? На мен лично ми беше по-труден българският език и литература, защото има по-голяма част субективизъм с преразказа при оценяването. И по математика аз съм състезател от години и ми беше лесен изпита. А математиката е чиста наука. Имаше ли изобщо колебания някъде в двата изпита? Някой въпрос, който след като излезе от изпита се чудеше дали си отговорила правилно? Било то отворен отговор или тестови? То винаги не можеш да си сигурен дали всичко ти е вярно. По математика след изпита започнах да се чудя дали това беше условието на задачата. И си помислих, че може да ми е грешно, защото ми се стори много лесен изпит и даже не можех да си обясня защо, дали някъде съм объркала. И после, като видях отговорите, си сверих и всичко ми беше вярно. Добре, Йоана, сега аз направо не мога да... Кое повече ти харесва? Литературата и българския или математика? Не може и двете. Това са корено противоположни предмета. Шегувам се, разбира се, но такова е усещането по принцип. Кое от трите ти е любимия предмет? Имаш ли? И трите ми харесват, но математиката ми е любимия, защото е част от моя живот, защото се състезавам от много време и вкъщи решавам задачи за удоволствие. Решаваш задачи за удоволствие? Да. Браво! Това вече е така, наистина. Така ли е? Може ли да се почива по този начин дори? Да, за нея е удоволствие да решава по-сложни задачи, да се опитва да ги пребори. И последните 2 години се налага аз да я възпирам и да контролирам малко това нещо. Наистина математиката е в кръвта, а по български език и литература положи неимоверно много усилия, за да постигне този резултат. Просто тя целеше изключително висок бал да постигне и знаеше, че трябва да положи много труд и усилия и го направи. Да, но всичко е въпрос и на доза късмет. Така че... Но е на много подготовка, вероятно. Много. Подготовката при вас се продължила... Да. Продължила... От кога започна подготовката при вас всъщност? За изпитите. По български започна по-усилено. Конкретно за формата на изпита тази година. 5-6 клас просто си учех материала и се подготвях за контролните в училище. Да, най-много разчитах на подготовката в училище. Моята учителка по български е страхотна, както и тази по математика. И се занимавах и допълнително вкъщи. Госпожо Младенова, вие като родител мотивирахте ли да бъде пълен отличник или просто мотивирахте да вземе подобаващо този изпит? Мотивирах я да се подготви, да вложи усилия в този изпит и да и бъде приоритет тези 2 изпита. Да, по български език и литература особено много се налагаше да се правят упражнения. Защото на нея математиката идва естествено отвътре. Имате ли учителска научна нишка в родата? Казахте преди малко, че е в кръвта. Ами, баща ми е университетски преподавател. Винаги има нещо подобно. Да. Почти винаги. Да, исках да кажа, че притесненията, свързани с тези изпити, у всички деца и родители, 7-ми клас, са огромни, тъй като всъщност това са 2 изпита, на които децата от 7-ми клас нямат възможност отново да се явят. И това засилва напрежението от тях, колкото и добра да е подготовката. И вълненията бяха огромни, но после и радостта беше огромна,
когато брахме плодовете на всички кажете, тези усилия. Кажете за първата тази емоция, много ни е интересно как се преживява. Виждаш, че детето ти е с максимума, който е можел да постигне. Да. Какво казахте? Моето сърце се качи в гърлото, буквално ръцете ми се разтреперха. По телефона тя ми се обади, за да й проверя резултата и започнахме да викаме от радост. Просто беше, това беше спонтанната реакция. И след това разбрах, че нейните съученици също много добре са се представили. Така че нашата лична радост се засили от тази всеобща радост и си беше като празник този ден. Наистина много вълнуващо. Частни уроци посещавахте ли в школа, при познат учител? Винаги опираме, когато говорим за изпити до частни уроци. По български език и литература, допълнително индивидуални уроци, да, по математика не. Тя ходи на школи по състезателна математика, но конкретно за формата в училище са решавали много тестове. Важно е да се упражни конкретния формат. Ходила е на пробни тестове. Ходих на много пробни тестове по български и по математика, като по български ги започнах още от началото на годината, а по математика към края, не към средата, когато вече знаех, че трябва да се явя на ВОЛ, защото се бях класирала за национален кръг и шансът ми да вляза в тройката беше доста голям, ама не успях за малко. И от тогава започнах да се подготвям по-специално по формата. Преди това въобще не се готвях по този формат, само за състезания. Ивана, за да допълня въпроса на Симеон, поглеждаме към фейсбук страницата на предаването. Голям интерес, естествено, призвика ти и участието ти днес и с много положителни отговори към вас и двете ви пожелания изобщо за бъдещето ти. Но ще допълня, защото Мариана Димкова попита вече за частните уроци. Ти отговори, майка ти отговори за частните уроци. Дали този успех може само с учене в училище. Но и пита, какви според теб са основните причини за ниското ниво на подготовка на голяма част от учениците. Защото ние се радваме на твоите успехи и на другите с големи и добри оценки, но масовата оценка не е чак толкова добра. На какво се дължи според теб? Ами според мен те просто не са достатъчно мотивирани и също новите технологии, те просто не са мотивирани да учат, предпочитат да се занимават с други неща и също, когато не разбират нещо, голяма част от населението не питат въпроси. От учениците, да. Да, от учениците не питат учителя, а разчитат да не се падне просто нещо такова. И да, и накрая се пада и... Ти имаш пълният избор за гимназия. Няма ограничения. Къде искате? Ами, понеже съм състезател по математика, както вече казах, мисля, че Софийската математическа гимназия е най-доброто училище за състезатели. Логично. Да, логично. Не защото там се влиза с най-висок бал и да се възползвам от бала, а просто защото там има среда от състезатели. Искам да попадна сред такива хора. Поздравяваме ви още веднъж. Все пак не забравяме да поздравим и всички ваши учители в 125-то. Разбира се. Исках да кажа, че невероятни късметлии сме, защото там подготовката е изключителна. Учителите по български език и литература, по математика, а и всички останали учители, нивото е изключително високо в това училище и благодаря просто наистина. Ние ви благодарим, че отделихте времето да дойдете в нашото студио да разкажете тази история за пълно отличие, 100 от 100 точки на двата изпита. Таня Младенова и Йоана Младенова, много ви благодарим. Благодаря. Сигурна съм, че това няма да ни е последната среща. Винаги от тук нататък за успехите те каним, за да ни разказваш за тях, защото те са вдъхновяващи. Пожелавам ти успех. А ви продължавайте да я подкрепяте. Много ви благодаря. Благодарим ви. Останете с нас, уважаеми зрители. Започваме с темата след секунди, която е и повод да ви попитаме в анкетата ни трябва ли да отпадем тайната на осиновяването. Гласувайте, след малко ще видим и временните резултати. И така, уважаеми зрители, една тема, която
витае около нас, но която като че ли недостатъчно се поставя наистина на обсъждане сред обществото, но и сред законодателя. Може би защото някои хора смятат, че не е тяхна работа, че е по-добре така да не се намесят в такива сложни взаимоотношения. За осиновяването ще говорим. Нека сега да видим и временните резултати в нашата анкета днес. Може да продължавате да гласувате, като сканирате QR-кода на вашия екран. Питаме ви, трябва ли да отпадне тайната на осиновяването? Ами, виждахме промяна в гласовете. Продължава тази промяна и сега да се случва. И все пак 57% от вас смятате, че е нужно да има такава законодателна, пак подчертавам, промяна или поне по-лесен административен път, по който да се установяват биологични родители, а и деца съответно. Добре, сега обаче вече и с погледа и на специалистите по тази тема. Казваме добро утро на психотерапевта и председател на Българската асоциация осиновени и осиновители Величка Дошева. Здравейте! Здравейте! Дошева. Добро утро на вас и на вашите зрители. В нашия разговор ще се включи и по Viber адвокат, който се занимава и е много добре запозната с ситуацията, Жанета Бюлейкова. След малко и с нея ще започнем този разговор. Разговор на първо към вас. Със сигурност този въпрос има не само юридическа страна, но и много дълбока, емоционална, морална, психологическа. Вие какво бихте отговорили на въпроса, който задаваме на нашите зрители? Ами, ако ми позволите да вмъкна нещо лично, аз съм родител-осиновител, както се казва, с 20, почти 22 годишен стаж. Дъщеря ми сега направи 22 години. И този разговор с нея, тъй като при нас не е създадена тайна на осиновяването, е провеждан неколкократно. Първоначално тя съвсем така в пубертетската криза питаше коя е тая моята майка. И аз казвам, аз не мога да ти кажа коя е, тъй като нямам информация. Но когато навършиш 18 години и законът е спазен, съвсем реално и нормално ще те подкрепя и съвместно ще, ако имаш такова желание, ще започнем да правим опити да разбереме кои са твоите биологични създатели. Направихте ли този опит? Тя все още не е изявила желание, тъй като да, тъй като при нас няма тайна, пак подчертавам, което е точно емоционалното. Когато няма скрито покрито, когато едно дете от времето, когато е осиновено, е започнало то да се говори откровенно, честно, защото в основата на едни прекрасни взаимоотношения, доверителни отношения, стои честността и искреността, тогава мисля, че няма неща, които да провокират едни такива желания. И тя е достатъчно на възраст, за да може да сподели и да каже какви са нейните желания. Но до този момент, нали, аз, когато е ставал въпрос, тя казва, о, не ме занимавай с глупости. Нали? В хипотезата, че даден човек наистина иска да разбере своите биологични родители или пък брати и сестри, каква е точно процедурата и колко трудно е това? Почти невъзможно ли? Трябва ли да се превърне в кауза на живота, за да се стигне в крайна сметка до резултата? За някои хора се превръща в кауза на живота. Наистина е така, тъй като аз работя с осиновени клиенти, които издирват своя биологичен произход и те са стигали до наистина невъзможни ситуации. Отиват в съда, подали са молба, съда е отхвърлил тази молба, те търсят други начини. Определен служител се трогва от историята и в един момент, когато делото е на масата и дамата посяга да го вземе, служителката го дърпа и го прибира и казва, ми ето сега ще влезе съдията и аз не мога да ви го дам. Нали? Това е просто абсурдна ситуация. Защо е толкова сложно? Ами защото промяната в семейния кодекс е изключително трудна и може би това не стои съвсем на дневен ред до този момент. Семейния кодекс в частта осиновяване не е променил от 1967 година. Тоест кое... дълбоко архаичен. Абсолютно. За мен е това. И ние правихме опити още. Българска асоциация осиновени осиновители още 2016 година. Представители участвахме в работната група и имаше още тогава предложение за промяна в този семейен кодекс. И смятам, че така бяха дадени изключително добри предложения. Например, това
информацията да се дава на етапи, като на първия етап да се дава информация, свързана с здравословното състояние, унаследявани заболявания, генетична предразположеност и така нататък. И едва след наличие на братя и сестри, тъй като това са двата основни въпроса, които са изключително тежки в такъв един момент, това е въпроса за кръвосмешението и въпроса за генетичните и други унаследявани заболявания. И всъщност при вторият цикъл, когато се иска да се разбере такава информация, бяхме дали предложение да има медиаторски групи, които да работят с двете страни. И с биологичните създатели, биологичната майка и с осиновения човек. И когато те са готови, едва тогава да се осъществи. Погледнах към предложенията на вносителите сега в Народното събрание. Мисля, че по същество повтарят до някъде тези ваши предложения, ако останат в този вид. Те бяха оставени. Те бяха влезли вече като законопроект, но тогава падна правителството и този законопроект не можа да стигне пленарна зала. И за това сега отново се поставя. Да, разбира се. За да включим и адвоката Бюлекова всеки момент в темата, само едно уточнение, понеже видях и коментарите на тази тема в нашата Facebook страница. Знаете ли, основните притеснения на хората, които отговарят с не на въпроса, трябва ли отпадне тайната на осиновяването, е за това, че е възможно да има злоупотреби. Било то с изнудване на родители, които са оставили, изоставили своето дете и в даден момент детето да има финансово или някаква друга изгода, заради това да ги издирва. И другото е злоупотреба с, как да кажем, недобронамерени хора, съседи, които също да... А нима сега няма такива злоупотреби, нима не се нанасят още по-тежки вреди, когато на едно малко дете се казва, пък ти знаеш ли, че си подхвърлено или си... и това е на детето. Тук говорим за предполагаема емоционална зрялост, когато се тръгне по този процес. Да. Когато я има това... Трябва да се намери в такъв случай подходящата възраст. И въпрос към адвоката Бюлекова. Могат ли да бъдат изградени защитни механизми именно към тези притеснения, които току-що Христина спомена? Здравейте! Здравейте! Разбираем за тези притеснения от страна на биологичните роднини основно. Но това изхожда от обстоятелството, че те един цял живот са бягали и са се страхували от това да не би да бъде разкрита тази тайна и ако новото семейство не знае за това обстоятелство, как ще бъде прието. Вижте, в огромната си част всяко едно осиновено дете е обгрижвано и отгледано с много любов в добро семейство. Тези хора са материално обезпечени и аз до сега не съм имала случай, в който някой да тръгва с такива намерения, търсейки произхода си. От друга страна, известно е, че с факта на осиновяването се прекратява тази връзка правна с биологичните роднини и осиновените деца не могат да имат никакви претенции прямо биологичния си род. Те чисто емоционално и по други съображения търсят тази истина за себе си. Кой съм, откъде съм, кой е рода ми, какво по-нормално има от това. Действително и в нашето общество и към момента има много-много случаи различни с злоупотреби на права, но в конкретните ситуации аз не съм попадала на такива случаи, в които осиновените деца да злоупотребяват с това право и в крайна сметка си има механизъм за защита на всяко едно лице, което е накрадено по някакъв начин от това. И още един аспект, моля ви, и като предложение, но пак и като дискусия, която се отваря, да се премахне разсиновяването, без да направен експертна оценка и осиновяването да не може да се прекрати по взаимно съгласие преди навършване на 25 годишна възраст на осиновения. Принципен въпрос за това е изобщо как може да вземеш решение да си осиновител и след това да кажеш, ами всъщност не искам, нещо не се разбираме с това дете, но и правно как ви звучи това? Ами, факт е, че процедурите по разсиновяване обикновено се образуват в един период, в който осиновеното лице е в една така наречена криза на възрастта. Във всяко едно семейство, което отглежда пубертет, това нещо се вижда и се преживява
по-леко или по-тежко. Уместно е законодателя да е по-стегнат в тази насока, защото това неминуемо води до още по-голяма травма на осиновеното лице, особено ако не е знаело, че е осиновено, да се тръгне по процедура по разсиновяване. Затова подкрепям тази инициатива да се стесни максимално възможността осиновеното лице да бъде разсиновено. Досежно това за разсиновяване по взаимно съгласие също мига едно лице на 18, на 19, на 20 години е зряло да вземе такова решение. То го прави под натиск. Под натиск на осиновителите или неговите роднини. Добре, понеже госпожа Дошева имаше мнение по този въпрос, моля ви, кажете и от вашият опит на специалист, но и може би, ако имате лично наблюдение. Аз ще се позова на това, ако госпожа Билеква после може да ме поправи, тъй като не съм специалист, юрист, но доколкото знам, при осиновяването се създават връзки така както между родители и биологични деца. Следва закона да бъде еднакъв, както за биологично родените деца и отглеждани в биологичното семейство, така и за осиновителите. Това означава, че осиновените деца, кой биологичен родител, извинете ме, започва дело, за да се откаже от детето си. Да. Нали, и тук вече навлизаме в други по-сериозни части на осиновяването, за това как биват обучавани кандидат-осиновителите, как биват подбирани, как биват обучавани специалистите, които оценяват по някакъв начин кандидат-осиновителите. Добре, за да сложим точка за сега на този разговор, защото не можем да го изчерпаме в никакъв случай, но адвоката Билейкова, можете ли да ни кажете във вашата практика колко изобщо такива дела има годишно? Много ли са тези случаи, на които хора искат да намерят своите корени? Било то да намерят своето дете или дете своите биологични родители? Вижте, през последните, да кажем, 4-5 години буквално лавинообразно се увеличава броя на хората, които търсят съдействие в тази насока. И не говорим само за осиновени лица. Много биологични роднини търсят начин да намерят информация за детето, което по една или друга причина са били принудени да оставят за осиновяване. Много братя и сестри се търсят, но бидейки от другата страна, те нямат и право на такава информация, нямат право на възможност да я получат. Да. Затова и проекта за изменение на член 105 в сегашния му вариант предвиди и разширяване на кръга на лицата, които имат това право, защото към момента единствено осиновеното лице или осиновителя може да подаде такова искане до съда. Дори има такова дело в момента в Страсбург на Владимирови срещу България, когато осиновителя почина по време на процеса и съда прие, че неговите наследници не са страна по делото и не дадоха информация на трите му деца да разберат какъв е произходен баща им, всъщност това от какво е починал. Добре. Благодаря ви много. Каним ви в студиото, за да продължим този разговор. Госпожо Дошева, благодаря и на вас и за това, че разказахте историята си, и за това, че дадохте примери. Надявам се, че този път поне ще се стигне до край, за да приключи тази тема по най-добрия начин, възможен за всички страни. И аз благодаря за предоставената възможност. Ще се виждаме пак. Живот и здраве, да. Ще го бъде ли розовото масло? Опитва ли се европейската бюрокрация да го причисли към токсичните вещества и към тези смеси? По този начин ние, българите и българската страна, да загуби един буквално от националните си символи. Този въпрос ще разискаме след малко с разследващия журналист Богдана Лазарова. Имаме конкретен повод и ви призоваваме до вечера след панорама с Бойко Василев. Останете с БНТ 1 и вижте филма на Богдана Лазарова. 22 часа започва той. Този филм ще ви предостави цялата информация, но сега предварително да загатнем за какво иде реч. Добро утро, Богдана. Добро утро. В първия момент, когато прочетох новината преди седмици или месеци, замириса ми на лобизъм, на тежък лобизъм. Може би бъркам, не знам. Дори не знам откъде лобизъм, но там ме води усетът ми. Има ли лобистки интереси, които искат да ударят нашето розово масло?
Изглежда, че има и не само нашето, искам да кажа. Но действително намирисва на лобизъм, защото в крайна сметка, като се зарових в проблема и зададах въпросите, откъде тръгва цялата, откъде дойде идеята да се променя. Всъщност те се променят два регламента, според които розовото масло и въобще етеричните масла се приравняват на остротоксичните химически съединения и би трябвало на всички опаковки да се сложи съответния пиктограма, такъв, нали, ярко-оранжев, примерно, знак за токсично и за опасно вещество. Нали си представяте сега най-големите френски парфюми, нали, в света и най-голямата козметика с такива знаци за остротоксични и канцерогенни вещества. И всичките туристи от далечна Азия, които изкупуват в промишлени количества нашето розово масло, също си ги представят. Сега, след това се оказа, че не сме само ние. Примерно Франция е най-големият производител на лавандулово масло. Испания, Португалия, Италия, Гърция произвеждат лимоново и портокалово. Нали? Даже Хърватска се оказа, че заедно с нас в този кюб. И като се разрових да запитам аз, добре, откъде тръгна тази идея за промяна на тия регламенти? И се оказа, че всъщност първи са повдигнали въпроса дружеството на немските ендокринолози, които започнали да твърдят, че ако човек поглъща прекомерни количества, примерно розово масло, това може да му се отрази на организма. Ами ти, аз не вярвам някой да поглъща с литри розово масло, но ти с каквото и да прекаляваш и да го поглъща с литри, вероятно ще се отрази на организма. Такъв тип лобизъм, а не тип от конкуренция, не, от друга страна. Не, за лобизма която... говорим в друг аспект. След това обаче се оказа, че нещата май тръгват от козметичните гиганти, на които розовото масло е особено нашето, което е най-качествено в света, това зависи от климата, от почва и така нататък, е много скъпо. То е от порядъка на 10-12 хиляди евро килограма розово масло. И просто са намислили, че им е по-лесно и по-евтино да слагат синтетични есенции, примерно, отколкото скъпото розово масло. Нали? В крайна сметка натам върват нещата след цялото проучване. Но този път сме в компанията на сериозни държави и се надявам така натиска да не успее, защото те имат също интерес. Защото те не произвеждат роза. Розово масло. И те произвеждат други етери. Те всички етерични масла са под нож. Да не ги разделят в процеса на обсъждане. Не. Всичките ги причисляват към токсичните химически съединения. Има ли обединение отново в нашата позиция, която и евродепутатите би трябвало да защитават от различните парламентарни? Значи, това е третия случай, в който абсолютно всички евродепутати от всички партии са единодушни. След темата Шенген и пакета мобилност. Това е третата тема, по която няма никакви разногласия и се борят, нали, единодушно, включително позиция на Министерство на земеделието сме взели във филма, на Министерство на икономиката. Надяваме се октомври, когато е гласуването, да успеем някакви промени така да прокарат нашите евродепутати. Включително е идвала в България канена е докладчика по тези промени, гръцката евродепутатка. Октомври, гласуването октомври. Октомври месец е окончателното гласуване. Е гласуването. До тогава да не успеят нашите да направят нещо. Да, като говорихме за... Всъщност, уточнявам, че те няма да бъдат забранени. Но като ги вкараш с тия токсични и им наслагаш насякъде на етикета, нали, хората просто няма да ги купуват. Или ще им се срине цената и тези фармацевтични гиганти или козметични ще ги купуват на ниски, на смешни пари. Цени. Или още повече. Нали, това ще унищожи вътрешноевропейския пазар, така да кажа, производство на етерични масла и те ще продължат да се произвеждат в, примерно, Иран, Турция, Китай и така нататък, което никаква полза имаме от това. Дали всичко не води до там? Дори тези фармацевтични интереси? Чак толкова вече не можахме да разровим. Твърде е възможно и това да го има, но при всяко положение не е полезно не само за България, а и за редица други страни, но при нас розата и розовото масло е символа на България. Значи, при нас това нещо е символа на страната,
близо 300 години се произвежда. Нали? Затова тази индустрия, тя не е с толкова милиони приходи, не е такава от значение толкова много за икономиката, но от значение, че това е символа на България. Да, искаме си, си настояваме на розовото масло и се надяваме борбата да бъде успешна този път през Европейския парламент. Благодарим ти много, Богдана Лазарова. Още нещо да повторим. До вечера, 22 часа след Панорама, гледайте филма. Част, разбира се, от Следите остават. Ще го има ли българското розово масло? От мен, уважаеми зрители, наскоро бях в Брюксел на една наградна церемония. На нея филмът Близо, който предизвика протести и бойкот от страна на симпатизанти на партия Възраждане в България, спечели Европейската филмова награда на публиката Люкс за 2023-та, присъждана от Европейския парламент. Лентата на белгийския режисьор Лукас Дон беше отличена на церемония в Европейския парламент в Брюксел в вторник вечерта. Филмът победител е избран с гласуване от над 45 000 зрители и 360 евродепутата, които са участвали в избора. За да коментираме реакцията у нас, както и спечелването на отличието, при мен са журналистите Борислав Кръстев от Клуб Зет и Едуард Папазян от 24 часа. Добро утро! Добро утро на вас, вашите зрители! А първо, как може да коментираме тази остра реакция, която предизвика филма в България? Защото, в крайна сметка, дали това, което аз си казвам, не е ли просто филм, продължаваш, гледаш следващия? Тя обичайно сменя само филма. Преди две години отново имаше един филм на кинофеста на София Прайд. Тогава беше късометражен и македонски, а не френски, т.е. белгийски в случая. Змия, който предизвика също бурни протести, опит за прекъсване на прожекцията. Всъщност има една група от хора, симпатизанти на различни партии. Много често това са едни същи хора, само партиите се сменят, които са много против това, въобще ЛГБТ темата в България да се разглежда под каквато и да е форма. Имаше преди години, 2014, мисля, че един ваш колега в друга телевизия, който в ефир сутринта в сутрешния блок скъса един вестник. И аз тогава написах коментар, че който днес къса вестници, утре ще гори книги. Така че с оглед на ставащото в Русия в момента, може да предположим, който сега прекъсва прожекции, какво ще направи утре, ако дойде на власт. Ние като, понеже аз съм от много по-различно от вас поколение, като деца ни задължаваха да пееме в съветски песни в училище. И имаше една, която се казваше «Пусти всегда будет солнце». И за една рисунка, дето детето написало въгъла. А в Русия едно момиченце нарисува една картина и написа «Не на войната» и баща му влезе в затвора за две години. Това ни чака, ако се смирим с подобни актове на агресия и на омраза. Защитниците на ответната теза пък казват, защо да нямаме право да правим политически протест срещу филм. Разбира се, че има право да правят политически протест. Това е напълно нормално в една демократична държава. Проблем е, когато политическия протест се превърне в опит за смачкване на една маргинализирана група от хора. В случая ЛГБТ хората в България. А освен това видяхме в Варна, не беше просто опит за протести, беше откровени опити за насилие върху хора, които се опитват да посетят едно кино и да гледат един филм. По принцип, поддържаниците на тези акции са главно така избиратели и привърженици на една партия, която всячески се опитва да от една страна да привлече на част от българското общество интереса, за да могат да гласуват на следващите избори, а от друга да привлече интерес към себе си и към собствените си лидери. Така че това е чисто политически акт, който не бива да бъде толериран, а доколкото видях, той е толериран от българските власти. Смисъл, полицията не се намеси адекватно. Не може да бъде разрешено да бъде провалена една прожекция. Там си има охрана. Отгоре на всичко се е знаело, че ще има нещо такова.
А ако трябва да коментираме качествата на самия филм и съдържанието, всъщност, до каква степен хората, които са толкова така бурно реагират в социалните мрежи, всъщност са гледали филма и знаят за какво става въпрос в него? И може би за нашите зрители също би било интересно така да засегнем и тази част. Мисля, че тук сме се събрали едно малко количество хора, които са го гледали филма. Всъщност, аз даже не съм успял още. Но... Добре. Също е много интересно, защото няма значение какво е съдържанието на тези филми, също които се протестира. Важно е какво има в краткото описание на филма, което се разпространява. То е това, което им е достатъчно като повод да се обявят срещу педофилия, срещу ЛГБТ пропаганда и прочие. Самия филм, всъщност, дори не бих казал, че има гей персонаж в него. В смисъл, не и отявлен. Има 2-13 годишни момченца, които са много близки, така да се каже. Да, те са много близки, но мисля, че ако някой гледа филма, няма да види нищо необичайно в близостта между тях. Тя е като приятелство между малки деца. Но описанието звучи така, все едно между тях има нещо с сексуален контекст, което се случва, което не виждаме във филма въобще. И това явно предизвиква бурни реакции. Но всъщност е този тип партии, се стремят да имат враг, да имат враг срещу когато се борят и който трябва да победят. Аз разговарях с нощи, когато получих поканата от вас, с моя колега Пенчо Ковачев, който е много навътре българското кино и е гледал филма. И той обясни, че в най-добрия случай може да се говори за някакви намеци за нещо такова. Изобщо, каза, няма и... Филма всъщност, което обягва очевидно на тези, които искат да провалят прожекциите му, той засяга една изключително сериозна тема. А това е за детското насилие. В смисъл насилието в училище. Защото всъщност, доколкото разбрах, историята до някъде тръгва от булинг, т.е. Турмоз на деца в училище от други деца. Просто понеже са различни, понеже правят нещо друго, понеже не са спортисти, а са там музиканти или художници. И оттам всичко тръгва с това нещо трябва много да се борим. Защото в момента това поколение, точно 13 годишни, на тинейджерите, да кажем, които влизат в тинейджерството, е под изключителна заплаха. Понеже аз присъствах, както казах и на самата церемония, и чух речта на режисьора, в която той засегна България на няколко пъти. И каза последните няколко седмици в България текат политически протести срещу този филм, прожекциите му са спирани във Варна и в София. Спомена, че постоянно мисли един вид за това как публиката в България, която харесва неговите филми или пък дори филми с подобна тематика, не се чувства безопасно да отиде на кино в момента. Как се случва така, че, тъй като всички така се обърнаха към мен в този момент, защото все пак съм от България и аз трябваше да обяснявам как се приема филма, все пак говорим за някаква малка група от хора, нали? 50 човека, 100 човека, дори да са 200 човека. Но в крайна сметка после едва ли не излиза, че всички в България са на такова мнение. Как се случва това, че на международно ниво, може би, се отразяват действията на така малцинствени, бих ги нарекла, групи хора? От една страна, доколкото знам, той е споменал и Унгария и Полша, така споменай, че в Източна Европа има като цяло такъв проблем и това не е съвсем лишено от логика. Тоест не са само ни 50 човека. България е една от държавите в Европейския съюз, която е, да го кажем, най-хомофобна. По-консервативно настроена. Да. Но истината е отново, мисля, че голямата част от българския народ не би изразил по този начин неодобрението си към нещо. Неговото неодобрение не би било толкова агресивно. Но отново просто няма имаме... да го гледа. Да, няма да го гледа. Ще избира, както се казва, ще гласува с джоба си. Евентуално. Най-много. Фейсбук ще да засегна. Да. Ти имаш опит, доколкото видях от твоите постове. Като напишеш нещо, което е така рязко изразена позиция, т.е. категорична, отдолу само пребой колко са отрицателните постове и колко са положителните. И ще стане ясно. Просто тази група, която, както той каза, мрази и отрича, е много по-креслива, много по-надъхана, отколкото тези, които харесват позитивното. Позитивното най-много ще сложите едно палче и ще кажете. Искам нещо друго да кажа във връзка с Източна Европа. Аз преди, може би, 7-8 или повече години, гледах един сръбски филм, игрален Парад. Препоръчвам го на всеки. В него ще се разбере какво представляват тази общност LGBT.
и какво представляват тези, които са срещу тях и до какво може да докарва омразата. Там не може да не захаресваш тази общност. Честно ви казвам, наистина. Филмът е прекрасен. Добре, обаче аз когато публикувах снимките от церемонията в социалните мрежи и отдолу се появиха такива коментари, абе това малко и напомня на наградите по времето на соца, където по политически причини са награждавали определени филми. Как пък може да коментираме това? Това ми е едно любима коментар, който виждам, независимо дали става въпрос за филми, независимо дали става въпрос за... Георги Господинов. Да, за каквото и да е изкуство. Хората казват, всичко се политизира. Всичко винаги е било политизирано. Изкуството е било политизирано от последните 150 години и назад във времето и от средновековието насам. Тоест, нормално е да се появяват определени политически движения, да се отразяват в изкуството и да има такъв ефект. Не мисля, че хората трябва толкова да се обиждат от това. Вижте, през 80-та година наградата Оскар за чуждестранен филм взе Москва невярва на сълзи. Съветски. И тогава Роналд Рейган каза, че го е гледал три пъти, за да може да разбере какво представлява съветската душа. Така че и там има политика, но тази политика е по-свободна. Никой не ти забранява да представиш и другата гледна точка. При социализма беше забранено. Затова арестуваха. Много ви благодаря за този разговор. Винаги е хубаво да обсъждаме тези теми, които в социалните мрежи предизвикват доста по-противоречиви реакции, но когато се съберете с хора и реално започнете да гледате на нещата, гарантирано страстите са доста по-малко бурни. А сега обратно към Симеон и Хриси. Флора, много ти благодарим. Време е ние двамата постепенно да се оттегляме от днешния ефир, нали така? Но само от днешния. Само от днешния, разбира се, но оставяме ръцете така достойно, оставяме да продължи ефира и програмата на БНТ с 100% будни. Какво точно са подготвили те? Здравейте, добро утро. Здравейте. Като за последно този сезон, наистина днес е нашият последен ден в ефира на Българската национална телевизия за този юбилеен пети сезон, уважаема Христина, ще ми липсвате и вие, знаем го. Но какво сме подготвили? Мултимедийната изложба Изповедта на апостола, която ще отбележи 150 години от гибелта на Васил Левски, ще говорим за нея. Ще отбележим и 200 години от рождението на Найден Геров. Ще разберем повече за живота и творчеството му от главен асистент доктор Адриана Спасова. А ще поговорим и за българските народни приказки, как могат да служат като ключ към емоциите на нашите деца. Хип-хоп артистът Бобо е с нов проект и предстоящ албум. Ще отбележим един страхотен рожден ден. Списание Ева отбеляза 25-я си рожден ден. Ще ни гостуват Лилия Илиева и главният редактор Теодора Николова. И разбира се, ще видим как се представи екипът на 100% в състезанието на фестивала Драконови лодки на езерото Панчарево. 100% будни или 100% екип? Аз това не разбрах. Аз какво казах? Абе, няма никакво значение. Почваме след малко. Надя, Стефан, имахте един прекрасен сезон. Заслужено сега ще си починете малко. Да, точно така. Аплодисменти. Ние да не останем назад, ще си започнем пък лятното турне с Симеон другата седмица. Да на едни прекрасни места. Да разкрием още подробности другата седмица обаче. Точно ще да кажа новината и той ме спря. Добре, тогава гледайте ни, уважаеми зрители, в понеделник в 5.55, защото предстоят изненади. Спокойни почивни дни, довиждане и много ви благодарим, че бяхме заедно.